Искрено се надявам, че това, което ще чуем по време на тази лекция, ще хвърли една различна светлина върху това, което се случва в нашия свят в последно време и че нещата ще бъдат много по-позитивни, много по-оптимистични. Така че може би ще имаме една нова визия върху това, което света ни предлага напоследък. Сега, за да не губим много време, ще оставя на Брус да започне своята лекция и се надявам, че ще се насладим на нея в следващите няколко часа. Брус? И още нещо само. Ще помоля да държите микрофоните си изключени, тъй като шумовете около вас ще пречат на лекцията и на хората да слушат. Брус, it's your time. Добър вечер, скъпи приятели. That's my Bulgarian language today. I want to thank all of you for being here. A big surprise is looking and I say there's only women on here, maybe a couple of men, but they're all women. And there's a very important point because women are maternal. Women mother the world. And women have to be aware of what is going on because they're more sensitive than the men. And so I'm honored by all of you for being here, and especially the few men. Special because men have to wake up now. We're on a wake-up call. Искам да ви приветствам всички с добре дошли. Българския ми се изчерпва горе-долу с това изречение, но много се радвам да ви видя всички тук днес. Виждам, че има много дами днес сред нас, почти всички като че ли участници, което е прекрасно, защото всъщност жените, този женски по-чувствителен аспект ни е много нужен в тези времена, когато имаме нужда от тази грижа, от тази мекота. Така че се радвам да ви видя, поздравявам всички, включително и малцината мъже, които виждам тук с нас тази вечер. I have to thank my translators. She's not just beautiful, but she's fast. Трябва да благодаря и на преводачката си, защото не е само красива, но и много бързо превежда. Well, if you're reading the newspaper, surfing the web, or looking out your window, you can see the world is in chaos. И ако напоследък четете вестници, гледате телевизия или дори просто гледате навън през прозореца, сърфирате в нета, сигурно сте забелязали много събития. Something very special is happening, and people see these different things around the world as separate, but it's all part of one big global change. И в момента се случват много необичайни неща на куп, но всъщност всичко заедно представлява една голяма глобална промяна. It's almost like Bible times, biblical time here. We have around the world, we have fire and floods and drought and plagues, COVID plague, and we have war in your neighborhood. This is all part of a chaos of the planet. И виждате, ние сме почти както е било в древните библейски времена. Има всякакви катастрофи, случват се пожари, наводнения, чумни времена, както се казва, защото COVID е един вид чума. Всичко това се случва тук и сега, в този момент. So I would like to give a talk, and I want to show pictures on the screen from the slides. So we could see the picture, you could read the labels. И за да ви разкажа малко повече за целият този хаос, ще ви покажа и различни картинки на екрана, така че сега ще стартирам това, което съм ви подготвил. So, it's important for us to see today that Само ще помоля, I'm sorry, Bruce, just a quick note because somebody seems to have turned their mics on. Моля всички участници да погледнат на екрана си и ако микрофона им е включен, да го изключат сега, защото чуваме някой от вас. Благодаря ви. Yes, thank you, Bruce. Sorry for interrupting. Okay. The world is in a strange place today, and I want to talk about evolution, where the world is changing. It's turning into something different. And I also want to talk about the COVID, and I want to talk about how we can
change the world with our consciousness. И сега днес това, за което искам да поговорим, е ситуацията в момента в света. Всички тези промени, които се случват, включително и COVID, изобщо как можем да променим света с помощта на своето съзнание. So, to begin with, we all came from the garden. There was a garden. 1,000,000,000 years ago, there was a garden. And all the animals and plants came together in a garden. И всичко е започнало преди много хиляди милиони години в една градина. Всъщност всички животни, всички ние сме възникнали от тази древна градина. But we came from a garden, but what have we done to the world today? Но нека да погледнем какво се случва в света днес. Well, one of the things is 50 years ago, the World Wildlife Foundation did a survey of how many animals are on planet Earth. Преди 50 години Световната организация за дивите животни всъщност прави едно проучване, за да види колко диви животни са останали на света. They just redid the survey after 50 years, and 2/3 of all the animals that were here have disappeared since then. И наскоро всъщност те повтарят това проучване, за да проверят какво се случва с тези глобални популации. Оказва се, че близо 2/3 от тези животни вече са изчезнали, само за 50 години. So most of the animals that were on planet Earth have disappeared, but it's not by accident. Оказва се, че повечето диви животни на планетата са изчезнали и това не е нещо случайно. Well, we could talk about animals, but in Germany, they have been doing a survey of how many insects are in their national park, and they've been doing this for 27 years. Говорейки за животни, например, в Германия вече от 27 години се провежда едно проучване, за да се следи размера на популацията на насекомите в националните им паркове. 75% of the insects are gone. Some of them mosquitoes, okay, but the scary ones, the bees are going. И се оказва, че близо 75% от насекомите вече са изчезнали. Да, наистина голяма част от тях са примерно комари, но най-страшното е, че пчелите изчезват. If the bees disappear, we can't do agriculture anymore because the bees pollinate the crops. Защо е страшно? Защото ако пчелите изчезнат, тогава вече няма да можем да се занимаваме с земеделие, няма как да отглеждаме култури. And now if I look and tell you about the fish, that in 2048, that's just a few years from now, there will be no fish in the ocean. Другия момент е с соленоводната риба. Оказва се, че до 2048 година, което не е чак толкова напред в бъдещето, цялата соленоводна риба ще е вече изчезнала от океаните и моретата. We're destroying the fish because we are overfishing, we are polluting the water, and we're destroying the breeding grounds. Оказва се, че ние унищожаваме тези видове, защото прекаляваме с риболова, защото замърсяваме моретата и океаните и също така унищожаваме естествената възможност на рибите да се размножават. So, we also have a big problem. Climate change is changing the planet. Друг голям проблем на планетата ни са климатичните промени. And the reason why it's important is not because the water is going to come up over the land. И тези промени са страшни не толкова защото нивото на водата ще се покачи, ще залее сушата. The reason why climate change is a problem because you can't plan agriculture. You can't plan food when we don't know what the weather is going to be. По-страшното е, че ние вече не можем да планираме как ще провеждаме земеделието си, как ще отглеждаме култури. Когато не можем да предвидим какъв ще е климата, няма как да отглеждаме храната си. And today you know this because the price of food is going higher and higher
because we can't keep up with the production. И това вече и днес го усещаме, защото цените на храната, на хранителните продукти непрекъснато растат. So we have that problem, but the reason is the people on the planet are using too much of the resources of the planet. И ние сме свидетели на всички тези процеси, но причината за всичко това е всъщност, че човекът използва прекалено много от ресурсите на тази планета. This picture shows how many planets we would need to keep up the same way of life for each different country. И ето на картинката виждате колко планети са ни необходими, за да поддържаме този жизнен стандарт спрямо различните държави по света. Since we only have one planet, we cannot keep doing this. Тоест, ако ние разполагаме само с една планета Земя, няма как да продължим да живеем по този начин. If we need to save the planet, we have to live like the people in India. И ако искаме да спасим тази планета, трябва да започнем да живеем като хората в Индия. So basically, humans have to change the way they're living on the planet to keep us alive. Тоест, оказва се, че ако искаме да оцелеем, да останем живи, ние трябва да променим кардинално начина си на живот. A big issue is coming from NASA, the scientific organization. И един голям проблем, за който споменава НАСА, тази световна научна организация. They have reported that industrial civilization, that's the one we're in, is facing, and I emphasize, irreversible collapse. Те са установили, че индустриалната цивилизация, този етап на развитие, в който се намираме в момента, върви към един необратим колапс. And this collapse will occur not 100 years from now, but it will occur within 2 decades. The civilization we are in will collapse. И този колапс няма да се случи след стотина години, а само след 2 десетилетия. След 20 години нашата цивилизация ще се срине. And they made 2 reasons why this collapse will come. И този колапс има 2 причини за него. Number one is we're using up the resources of the planet. There will be no more resources. Първата причина е, че ако продължим да изчерпваме ресурсите, с които разполагаме на тази планета, те просто ще свършат. Няма да имаме вече ресурси. And number two is very important because number two is about the money. It says only 1% has all the money. 99% doesn't have the money. Пък втората причина също е много важна, защото е свързана с парите. Оказва се, че разпределението на богатството на планетата е твърде неравномерно. 99% от хората по Земята всъщност не разполагат с пари. So we are facing a very important change, and I'll tell you why. Така че ето, че сме на прага на една много важна промяна и ще ви обясня защо. We're facing what science calls the 6th mass extinction of life on this planet. Ние в момента се сблъскваме с това, което науката нарича 6-то масово измиране на планетата. In the history of this planet, 5 times before, life was thriving, and then some event wiped out up to 90% of life. На тази планета вече 5 пъти се е случвало животът да процъфтява и в един момент да се случи някакъв катаклизъм, и който да унищожи близо 90% от популацията на Земята. The last mass extinction was 66 million years ago. Последното подобно масово измиране се е случило преди 66 милиона години. The planet had dinosaurs and forests. Very, very big life was on the planet. And then a comet hit near Mexico and upended the web of life. В този момент тук на Земята е имало динозаври, имало е прекрасна флора, растения, но една комета удря Земята и всъщност в района на Ню Мексико и се получава това масово измиране. So after the comet hit, all the dinosaurs disappeared,
and 75% of life disappeared after the comet. След сблъсъка с кометата, около 75% от живота на тази земя всъщност измира, динозаврите изчезват. So we are now in the sixth mass extinction, and what's important is human behavior is creating a mass extinction. А ето, че ние стоим на прага на шестото масово измиране. И именно човешкото поведение е нещото, което ни е докарало до тук. So we are facing a crisis of, are we going to survive? If we are going to survive, we have to change our behavior. Така че ние сме наистина, стоим на ръба на една криза, в която въпросът е дали ще оцелеем. А за да оцелеем, трябва да променим своето поведение. An important simple point is crisis precipitates evolution. И тук идеята е много проста. Кризата всъщност предизвиква еволюция. And so we cannot continue the way of life we are doing. We have to change behavior. Така че ние не можем повече да продължим да водим същия начин на живот, както до сега, а трябва да се променим. Трябва да променим своето поведение. Let me give you an analogy about what's going on the planet. И мога да ви дам едно сравнение, една аналогия спрямо това какво се случва сега на планетата. This is a caterpillar for the monarch butterfly. Виждате една гасеница на един определен вид пеперуда. And it's a very voracious organism. It eats up the environment. Това е свирепо животно. Той има нужда да се храни и яде всичко по пътя си. Here's an example on the screen is a picture of a plant called milkweed plant before the caterpillars. Сега ще ви покажа картинка на едно растение, което виждате в състоянието му преди през него да мине гасеницата. 3 days after the caterpillars land on the plant, there are no more leaves. Виждате сега, 3 дни след като гасеницата се е появила върху това растение, как всъщност никакви листа вече не са останали по него. The caterpillar is so voracious, it eats up the environment. Толкова е лакома тази гасеница, че изяжда цялата си околна среда, изяжда всичко по пътя си. After all the leaves are eaten, the caterpillar will transform into a butterfly. Но всъщност тази гасеница едва след като е изяла всички листа наоколо, ще може да се превърне в тази красива пеперуда. The caterpillar again eats up the world like crazy, but the butterfly has the lightest touch on the planet. И пак повтарям, гасеницата е лакома, тя яде всичко по пътя си, а в същото време пеперудата, в която се превръща, има най-лекото докосване на света. So how does the caterpillar transform into the butterfly? И така как се случва тази трансформация? Как гасеницата се превръща в тази прекрасна пеперуда? The caterpillar puts itself inside a cocoon. Всъщност гасеницата се образува около себе си един пашкул. Okay, a caterpillar is made out of millions of cells. А пък гасеницата всъщност е съставена от милиони малки клетки. Cells have the same functions as people. Cells are miniature people. Клетките всъщност имат същите функции като хората. Те представляват едни миниатюрни хора. Now let's think about the population of cells in the caterpillar when it is eating all the leaves. All of the cells are working, making digestion, breathing, movement, etc. Така че ако се замислим, функцията на тези клетки е да подпомагат функционирането на тази гасеница, т.е. те й помагат да се движи, да се храни и така нататък. So when the caterpillar is eating, all the cells are working. Така че когато гасеницата се храни, всички тези клетки работят. When there's no more food, the cells are out of work.
А когато храната свърши, съответно и клетките вече нямат повече работа. So inside the cocoon, all the cells have lost their jobs. И вътре в този пашкул, всъщност клетките са безработни. Те са изгубили работата си. The cellular civilization inside the caterpillar is no longer working. Every cell is out of a job. Тоест цялата тази мини цивилизация, която се намира вътре в пашкула, изведнъж става безработна. Те вече няма какво да правят тези клетки. So the population falls apart, and the word is chaos, which we'll describe. И изведнъж цялата популация се разпада. И думата, която описва най-добре този процес е хаос. So as the cell population is breaking apart, there are special cells called imaginal cells that guide the population to make a butterfly. И тогава, всъщност, разпадайки се тази популация от клетки, има един специален тип клетки, които ръководят останалите в този процес, които им помагат да минат през него. So the imaginal cells show how to create from the old civilization of cells, how to create a new civilization of cells. Така че тези клетки всъщност са специализирани в това да покажат на старата цивилизация от клетки как да премине към състоянието на новата цивилизация. And today there are imaginal cells all over the planet helping the people see that we must change civilization to make a civilization that is not so voracious. И в момента в нашето общество също съществуват множество такива клетки, които ни показват, че е дошло времето да променим своята цивилизация и да преминем към едно друго ниво, в което няма да сме толкова алчни. So in the cocoon, cells from the old civilization are breaking down, but those cells are now starting to create the new civilization called the butterfly. Така че това, което се случва в пашкула е, че клетките от старата цивилизация се разпадат и започват да преминават към създаването на нова цивилизация. And this is where human civilization is right now because we are in the cocoon. And the old civilization we are in is breaking down, but we are in the process to build a new civilization. И именно тук се намира и нашето човешко общество в момента. Ние сме вътре в този пашкул, разпадаме се и трябва да се насочим към създаването на една нова цивилизация. People think chaos is random, but chaos is not random. Много хора мислят, че хаосът е изпълнен със случайности, но в хаоса няма нищо случайно. So there's a difference between random accident, random, versus what is called deterministic. И има разлика между нещо, което е случайно, случва се по случайност, и нещо, което е детерминистично. So random means unpredictable. Да, случайен означава непредвидим. Deterministic means predictable. Докато детерминистичен означава предсказуем. Chaos, people think is random, but chaos is predictable. И много хора смятат, че хаосът е случайен, но всъщност той е предсказуем. However, it's hard to make a prediction because you have to know too many facts that we can't, it's too much. We can't know that many facts, so we make a guess. Просто е много трудно човек да предскаже хаоса, защото трябва да има предвид твърде много факти, твърде много неща да знае. И за това няма как. Предпочитаме да гадаем. So in today's world, the old civilization we're in now is breaking down, and we're talking about creating the new civilization that will help humans stay on this planet and survive. Така че това се случва в момента на Земята. Старото ни общество се разпада и трябва да се придвижим към създаването на нова цивилизация, която да ни помогне да оцелеем на тази Земя. So to evolve, we need to have a new understanding of how the world works. Така че за да еволюираме, ние трябва да имаме едно ново разбиране за това как функционира света.
wonderful words of wisdom from Albert Einstein is that И Алберт Айнщайн е казал нещо много мъдро. he said we cannot solve the problems using the same kind of thinking we used when we created the problem. Той е казал, не можем да разрешим проблемите, използвайки същия начин на мислене, който сме използвали тогава, когато сме създали тези проблеми. So the important understanding is here is that we have a misunderstanding of evolution and creation. Така че е важно да осъзнаем, че има нещо, което не сме разбрали. Ние бъркаме еволюцията и сътворението. And to understand evolution means we can understand the plan of where we are going into the future, because evolution is about the future. За да разберем еволюцията, ние трябва да разберем планът, по който се движим, еволюирайки, защото еволюцията е движение. If we understand how evolution works, then we can understand how humans can move into the future and survive. Ако разберем как работи еволюцията, ще разберем как хората се движат напред, как се развиват, именно за да оцелеят. So, where did the theory of evolution come from? А откъде идва теорията за еволюцията? Well, evolution is not from Darwin. Evolution is from the French scientist Jean-Baptiste de Lamarck. Всъщност се оказва, че еволюционната теория не идва от Дарвин, както може би повечето хора си мислят, а от един френски учен, който се нарича Жан-Батист Ламар. And Lamarck was 50 years before Darwin, and so Lamarck is the first scientist to give us the theory of evolution. Всъщност Ламарк излиза със своите теории 50 години преди Дарвин да започне да развива своите теории, така че всъщност той стои в началото на тази теория на еволюцията. In Lamarckian theory, what Lamarck said was animals and plants actually are connected to the environment. И това, което Ламарк казва, че всички животни и растения всъщност са дълбоко свързани с околната среда. So, for example, you don't find a polar bear in Africa. Например, в Африка не можем да срещнем полярни мечки. Or you don't find roses in the Arctic. Както на Южния полюс няма рози. Organisms fit the environment. Организмите всъщност трябва да пасват на околната си среда. So Lamarck said that evolution is the connection between environment and organisms, that environment is important in shaping evolution. Така че Ламарк твърди, че еволюцията представлява връзката между околната среда и организмите. Те винаги са свързани. So when Lamarck did this is because Napoleon was in charge. Ламарк всъщност е живял и работил по времето, когато властва Наполеон. And then when Napoleon was in charge, he elevated Lamarck to the top of science. И всъщност Наполеон прави така, че Ламарк да се издигне много, да напредне в науката. But when Napoleon lost control, then the church came back. Но в един момент, когато влиянието на Наполеон отслабва, църквата отново излиза на преден план. And then the church officials eliminated the idea of evolution and said, no, creation is what happened. И разбира се, църквата отново излиза с своята теория, че сътворението е в основата на всичко. So most people don't know who Lamarck is because he was erased from history by the church. Така че в един момент църквата измества Ламарк и неговите теории и в днешно време много малко хора са чували за него. So evolution was forgotten until 1859 with Charles Darwin. И теорията за еволюцията съответно също изпада в забвение до 1859 година, когато Дарвин излиза със своята теория. So Darwin's famous book, and it's
all over the world is called The Origin of Species by Means of Natural Selection. Световно известният труд на Дарвин, който всички по света познават, е произхода на видовете и естествения подбор. So, how does Darwinian theory tell us evolution occurs? И така, как според Дарвин и неговата теория възниква еволюцията? According to Darwin, evolution has two steps. Според Дарвин, еволюцията включва два етапа. Step number one is a change in heredity, a random mutation, an accident with the genes. Първият етап е една случайна мутация, т.е. едно инцидентно проявление на гени. So a mutation could make the organism stronger, or a mutation can make the organism weaker. Тоест една мутация, която може да направи организма както по-силен, така и по-слаб. So after the mutation, then the second part of the theory is called natural selection. И вече втория етап, след мутацията, следващия етап е така наречения естествен подбор. Which simply means nature will select the strongest ones to continue, but nature will eliminate the weakest ones after the mutation. Тоест, природата ще подбере най-силните екземпляри, така че те да продължат да се развиват и съответно ще елиминира най-слабите екземпляри. And now, if you understand this, this is one of the most serious problems on the world because Darwin said that evolution is based on competition with the survival of the fittest ones. И всъщност от тук идва един от големите проблеми в нашето съвремие, защото Дарвин реално твърди, че цялата еволюция е основана на идеята за състезанието, конкуренцията, оцеляването на най-силния. So, according to Darwin, competition is what the whole world is fighting. Who's going to win? Who's going to survive? So there's like from the world is being shaped by who could win and who could lose. Така че според Дарвин нашия свят всъщност е формиран изцяло от идеята за това състезание. Кой ще спечели, кой ще загуби, кой ще оцелее. So civilization has been in competition for hundreds of, thousand years now. И всъщност нашата цивилизация участва в това състезание вече 1000 години. So competition means one person against another, one country against another. Това е състезание между отделните индивиди, отделните хора, отделните нации, държави. So competition actually leads to violence. Но състезанието всъщност съдържа в себе си елемент на насилие, води до насилие. And as you're aware, in your neighborhood, competition can also lead to war. И както много добре знаем, това състезание може да доведе дори до война. So let's go back and understand what's the difference between Darwin and Lamarck. Но, ако се върнем назад и разгледаме отново теорията на Дарвин и Ламарк, нека да видим каква е разликата между двете. So the story of evolution is like talking about apples and oranges and bananas, meaning there are different fruit, but I can talk about different parts of evolution in a different, each part is different, whether it's an apple or orange or banana, they're different. Тоест, ако вземем за пример историята на еволюцията, тя ни разказва за отделни свои етапи, отделни части, примерно както може да разказваме за ябълката, портокала или банана. Това са отделни плодове, но те примерно са част от тази история на еволюцията. So let's divide evolution into three different stories. И всъщност така разделяме еволюцията на три отделни истории. One story is, did evolution occur? Yes or no? Едната история е за това, че еволюцията се е случила, нали така? The second is, how does evolution occur? Втората е как точно се е случила еволюцията. And then more importantly, how do you measure evolution? И третата е, може би най-важната, как точно измерваме еволюцията. Now let's compare Darwin and Lamarck.
Така че сега, ако вземем тези етапи и сравним Ламарк и Дарвин, So the theory of evolution came from Lamarck. He's the founder. и така теорията на еволюцията е дошла от Ламарк. Той е основателя й. Darwin, evolution was already there before Darwin was here. Тоест идеята за еволюцията всъщност се появява преди Дарвин дори да се е родил. So Darwin did not create the theory of evolution. Така че Дарвин не е създал сам по себе си тази теория за еволюцията. But Lamarck and Darwin are different in how the evolution occurred, the mechanism. Но Дарвин и Ламарк се различават в своите виждания за това как точно се появява теорията за еволюцията. So Lamarck said evolution occurred when animals had to change their way of life to survive. Ламарк твърди, че еволюцията се появява, защото животните е трябвало да променят начина си на живот. So the story of the giraffe and the long neck. Примерно историята с жирафа и дългата шия. So the food for the giraffe was growing on the trees. Тъй като жирафите се хранят с храна, която расте по дърветата. So in evolution, if one of the baby giraffes had a longer neck, it would be able to get food easier than the ones with the shorter neck. Така че ако някой от малките жирафчета имало по-дълга шия, всъщност той е успявал по-лесно да се здобие с храна спрямо останалите си връстници. So in the giraffe evolution, once a baby came with a longer neck, it was more able to survive than the ones that had the short neck. Така че в еволюцията на жирафите, бебетата, които са имали по-дълга шия, са оцелявали по-лесно от тези с по-къса шия. The point is, in Lamarckian evolution, organisms adapt to survive in the environment. Така че според теорията на еволюцията на Ламарк, всъщност организмите се адаптират, за да успеят да оцелеят в природата. And as I mentioned, Darwin evolution was just accidents of change, just accidents, random, and then based on competition. За сравнение, теорията на Дарвин е, че еволюцията се основава на случайни мутации, случайни промени в генотипа и след това естествен подбор. So how do you measure evolution? It's two different ways. If it's Lamarck or Darwin, different ways of measuring. А също така и мярката за еволюция е различна при Ламарк и при Дарвин. So in Darwinian evolution, what we can look at is say, well, let's start with first Lamarck. Let's say, how do I measure evolution? Така че да видим първо как Ламарк измерва еволюцията. And according to Lamarck, evolution occurs when the nervous system evolves and gets smarter and smarter. Според Ламарк, всъщност еволюцията се случва успоредно с развитието на нервната система. So that was Lamarck. But Darwin said that evolution is based on the genes. Но според Дарвин обаче еволюцията се основава на гените. So the question is, are the genes that are we evolving because we have more genes than lower animals? И тук въпросът е, наистина ли ние еволюираме, защото им разполагаме с повече гени от животните? Well, let's understand something about genes. Но нека да разберем едно нещо за гените. So Lamarck said, just measure the nervous system and you can see how evolution is occurring. Ламарк казва, нека да видим доколко се усъвършенства нервната система, за да видим до каква степен организма е еволюирал. And Darwin theory says, just measure the genes and you can see how evolution is occurring. Докато Дарвин казва, не, трябва да измерим количеството гени, за да видим докъде, на какъв етап от еволюцията си е този организъм. So,
let's take the biology apart to a cell. Така че нека сега да видим нещата от гледна точка на клетъчната биология. The building blocks to build a cell are called proteins. Знаете, че основната структурна единица на тялото, на клетките са протеините. There are over 100,000 different proteins to make up a cell in a human. За да се изгради една клетка са необходими повече от 100,000 различни вида протеини. So our conventional story of biology is that it takes a gene to make a protein. Всъщност са необходими повече от 100,000 гени, за да създадат един протеин, така че поне това твърди конвенционалната наука. Нужни са повече от 100,000 гени за създаването на един протеин. So in Darwinian theory, we have to have in our genome, we have to have over 100,000 genes to explain Darwinian theory. Така че, ако се опираме на теорията на Дарвин, би трябвало в нашия геном да имаме над 100,000 различни гени, за да можем да създадем структурата на своя организъм. So here's a famous picture called the tree of life. И сега на екрана виждате една много известна картина. Това е дървото на живота. It's a picture that illustrates evolution. И това всъщност е картина, която много добре илюстрира самата еволюция. At the bottom of the tree is the most simple organism, bacteria. В основата на дървото е най-простия организъм, бактерията. At the top of the tree is supposed to be the smartest organism, that's the human. На върха на дървото би трябвало да стои най-интелигентният организъм, човека. So as you go from the bottom of the tree to the top of the tree, that is showing more and more complex organism from Така че bottom to виждате top. как, движейки се от корените към върха на дървото, всъщност организмите стават все по-сложни, комплексни. So according to Darwin theory, there's going to be more genes as you go up the organism. The smarter, the more evolved the organism, the more genes. Така че според теорията на Дарвин, колкото по-високо се движим по дървото, толкова повече гени би трябвало да притежават организмите. So science started to measure how many genes are in different organisms. Така че науката е започнала да измерва колко гени съдържат отделните организми. One of the organisms that biologists study is a small little tiny worm, about half a millimeter long. Например, ако науката е изследвала един много мъничък червей, който е може би около половин милиметър дълъг. And so science has been studying this organism and guess it only has 1,250 cells for the whole organism. И всъщност се оказва, че това червейче съдържа само 1250 клетки в целия си организъм. And humans have 50 trillion cells. Докато човека притежава 50 трилиона клетки. So the worm is very primitive. И всъщност червейчето е много примитивно. So when they studied the worm, they found it had 20,000 genes. Но когато изследвали този червей, се оказва, че той притежава 20,000 гени. So they expect that this is a low organism, but as you go up the tree, more and more genes. When you get to a human, there should be over 100,000 genes. И по логиката на Дарвин, движейки се нагоре по дървото, човека би трябвало да има над 100,000 гени. The more complex an organism, the more genes it has. Защото според Дарвин, колкото по-сложен е даден организъм, толкова повече гени трябва да притежава. The next animal that they studied for the genes was the fruit fly, which is used in research for 100 years. Следващия организъм, който изследвали, е мухата дрозофила, винената муха, която науката много обича да изследва. So they found that the fruit fly has only 17,000 genes.
и установили, че винената муха разполага само с 17 000 гени. Well, this created a problem because the fruit fly is more advanced than the worm, but the fruit fly has less genes. И това вече създало известен проблем, защото би трябвало мухата еволюционно да е по-развита от червея, но се оказва, че притежава по-малко гени от него. Well, then they just said, let's do the human genome and find out how many genes are in a human. И тогава учените казали, добре, дайте да видим човека, колко гени съдържа неговия геном. And the result was crazy. И резултата бил умопомрачителен. Because humans have the same number of genes as the worm. Защото се оказва, че човека има същия брой гени, както и червея. An important conclusion is genes do not measure evolution. Така че важният извод в случая, който се налага, е, че гените не са мярка за еволюцията. So the Darwinian theory is wrong. Оказва се, че теорията на Дарвин не е правилна. Measuring genes will not tell you about evolution. Измерването на броя на гените всъщност не говори нищо за нивото на еволюция. But if we go to the Lamarck story, Lamarck said, okay, yes? Ако се върнем към теорията на Ламарк, това, което той казва, Well, Lamarck said evolution is based on the development of the nervous system, the development of consciousness. Той твърди, че еволюцията се основава на развитието на нервната система, на съзнанието. So according to Lamarck, as you go up the evolutionary tree, the organisms are smarter and smarter and smarter. Така че според Ламарк, наистина движейки се нагоре по дървото на еволюцията, организмите би трябвало да стават все по-умни. Okay, so now we have to understand how does it really work? How does life really work? И тук идва момента да разберем как точно функционира този принцип, как работи животът. All of us have been programmed with belief that the genes control life. Защото всички ние сме програмирани да вярваме, че именно гените контролират живота. 50 years ago, my research revealed that was completely wrong. Но преди 50 години едно мое изследване разкри, че това изобщо не е така. And I know this from my research of what are called stem cells. И всъщност го установих, докато изследвах така наречените стволови клетки. And everybody today has heard the word stem cells. В днешно време вече всички хора са чували за стволовите клетки. So what are stem cells? Но какво представляват всъщност стволовите клетки? Stem cells are embryonic cells that haven't developed yet. Стволовите клетки всъщност представляват едни клетки от ембриона, ембрионални клетки, които подпомагат развитието на организма. As I mentioned earlier, a human body is made out of 50 trillion cells. И както споменах преди малко, човешкото тяло е съставено от 50 трилиона клетки. And every day the normal body loses hundreds of billions of cells. Every day are lost. Но всеки ден нашето тяло губи непрекъснато, това са стотици милиарди клетки. The skin cells are coming off every day, but we make new skin cells. Например, кожните клетки всеки ден измират, а ние непрекъснато произвеждаме нови кожни клетки. The hair cells are coming out every day, but we make new hair cells. Клетките на косата също всеки ден измират и съответно ние произвеждаме непрекъснато такива. And the lining of the digestive tract from the mouth to the rectum също и тъканта, която покрива вътрешността на хранопровода ни от устата до дебелото черво. The cells lining the digestive tract are replaced every 3 days. Trillion cells every 3 days, new trillion cells. Всички тези клетки, това са трилиони клетки, се възпроизвеждат, напълно се заменят на всеки 3 дни. So how can we stay alive if every day we're losing hundreds of billions of cells? Така че как успяваме да останем живи при положение, че всеки ден ние губиме стотици милиарди клетки? And the answer is, inside our body,
are stem cells, embryonic cells that replace the dying cells every day. И отговорът е, че всъщност ние в тялото си имаме тези така наречени стволови клетки, които всеки ден произвеждат нови клетки. So, do you have stem cells? And the answer is, if you are watching this show, how can you be here? Then the reason is you have stem cells to replace the dying cells. Така че ако вие се питате дали притежавате такива стволови клетки, отговора ми е, че ако стоите тук и гледате тази лекция, най-вероятно имате такива стволови клетки, защото именно те помагат създаването на нови клетки, които да заместват старите. So my research was to take one single stem cell and put it in a tissue dish by itself. Така че моето изследване се състоеше в това да взема една единствена стволова клетка и да я сложа в тази експериментална стъкленица. Every 10 hours the cells divide. Като на всеки 10 часа тази клетка се делеше. First there's one cell, then there's two, then there's 4, 8, it doubles every 10 hours. Всъщност тя се удвоява на всеки 10 часа, т.е. в началото една, после 2, 4, 8 клетки и така нататък. So after 1 week, I have 30,000 cells in the petri dish. Така че след седмица разполагах вече с 30 000 клетки в стъкленицата. I split the cells into 3 different dishes. Аз разделих тези клетки в 3 отделни стъкленици. So there are 10,000 cells in each dish. Така че във всяка от тях да има по 10 000 клетки. But all cells are genetically identical because they came from the same one parent. Но всяка от тези групички клетки бяха абсолютно идентични в генетично отношение, защото представляваха копия на тази първоначална стволова клетка. So each dish has genetically identical cells in each dish. Така че във всяка от стъклениците имаше генетично идентични клетки. But I grow the cells in a fluid called culture medium. Но аз всъщност отглеждах тези клетки в така наречената клетъчна среда. And culture medium is the laboratory version of blood. А всъщност тази културна среда представлява лабораторна версия на кръвта. So when I create the culture medium in the laboratory, I can change some of the combinations of chemicals. Така че когато създавам съответната културна среда в лабораторни условия, аз мога да променям генетично състава на кръвта. So I made 3 different versions of culture medium. Така че аз бях създал 3 различни версии на тази културна среда. So the culture medium is the environment in which the cells live. Тоест културната среда представляват условията, околната среда, в която се възпроизвеждат клетките. So each culture dish had a different chemical culture medium. Така че всъщност всяка стъкленица разполагаше с различна по състав, по химичен състав среда. So each dish had a different environment. Тоест всяка стъкленица разполагаше с различна околна среда. In one dish the cells form muscle. The second dish, okay. В едната от стъклениците, може да видите на екрана, се образуваха масни клетки. In the second dish, the cells form bone. Във втората стъкленица пък се оформиха костни клетки. And in the third environment, the cells form fat cells. А в третата среда клетките оформиха, всъщност възпроизведоха мускулни клетки. The most important question is, what controls the fate of the cells? И тук идва най-важният въпрос. Какво всъщност контролираше съдбата на тези клетки? В какво ще се превърнат? And the results say that the environment was controlling the genetics because all the cells had the same genes.
И резултатът от проучването показа, че всъщност околната среда е нещото, което определя в какво ще се превърнат тези клетки, защото реално те произлизат от един и същи вид клетка. So the story that you learned in school is that genes control life. В училище са ни казвали, че гените контролират живота. This is a false story. Но това изобщо не е така. It's the environment that the cells are in that controls life. Защото именно околната среда, в която се намират клетките, всъщност контролира живота. So my research shows a new science. Така че моето проучване доведе до създаването на една нова наука. This science is called epigenetics. Тази наука се нарича епигенетика. And epigenetics was recognized by science officially in 1990. И епигенетиката беше официално приета за наука, отделна наука, в 1990 година. But my research showed epigenetics in 1967. Но моето проучване всъщност беше проведено през 1967 година. So my research was 23 years ahead of conventional science. Така че моето изследване се случи, то изпревари с 23 години конвенционалната наука. So the new science of how genes are controlled, epigenetics, I will explain it. Така че ще ви разкажа малко повече за тази нова наука, епигенетиката, която обяснява как точно, какво контролира създаването на клетките и дали е свързано с гените. The story again that you learned is that genes control life. So I say genetics controls life. Това, което до сега са ни учили, че всъщност гените контролират живота. But the new science, epigenetics, has a completely different result. Но тази нова наука, епигенетиката, твърди нещо абсолютно различно. The prefix called epi means above. Първата част от думата епи означава над. So what do we call skin? Например, какво наричаме кожа? Epidermis. Как наричаме на кожата по научен начин? Епидермис. And epi means above, so epidermis means above the dermis. Тоест епи над и дермис, над дермиса. And below the skin is a layer called dermis. Защото под слоя кожа има един друг слой, който се нарича дерма. And so epidermis means above the dermis. Така че епидерма означава над дермата. And so if I say epigenetic controls life, така че казвайки, че епигенетиката контролира живота, that means signals above epigenetic, above the genes, signals control life. Това означава, че сигнали, които идват извън гените, контролират живота. And above the genes is the environment. А какво стои над гените? Ами околната среда. So the new science means the environment controls our genes. Тоест тази нова наука твърди, че именно околната среда всъщност контролира живота. So this is a fact of life. И това е един... Okay, go please. Това е един жизнен факт. Genes do not control biology. А именно гените не контролират биологията. Let me give you a summary from 1990 about epigenetics. Мога да ви дам и едно резюме, което през 1990 година очертава това какво представлява епигенетиката. Here's the quote. When a gene product is needed, a signal from its environment, not an emergent property of the gene itself, activates expression of that gene.
А именно дефиницията в случая е, когато е необходим генен продукт, сигнал от обкръжаващата го среда, който не се явява свойство на самия ген, активира експресията на този ген. Let me simplify this statement. И нека да ви го обясня малко по-просто. Let's just read the second and the last sentence. Нека да погледнем само второто и последното изречение. And it says, a signal from its environment activates expression of the gene. А именно сигнал от обкръжаващата го среда активира експресията на този ген. So, a very important fact. Така че това е много важен факт. Genes do not control biology. Гените не контролират биологията. For example, people say cancer is caused by special genes called oncogenes, cancer genes. Например, казват, че рака е предизвикан от специални гени, онкогени, ракови гени. And the most important fact, genes are not controlling cancer. The cancer gene does not control cancer, the cancer gene. Но истината е, че тези ракови гени не контролират самото развитие на рака. So, for example, women are concerned about a gene called the breast cancer gene. Например, много жени са притеснени от този ген, който наричат ген, отговарящ за развитието на рак на гърдата. And when women get diagnosed with the breast cancer gene, they believe they can get the cancer. И много жени, когато установят, бъдат диагностицирани с наличието на такъв ген, те започват да се страхуват, че ще развият рак на гърдата. The actress Angelina Jolie has the breast cancer gene. И ако си спомняте какво направи Анджелина Джоли след като установи, че има този ген на рака на гърдата. So after she had her 2 children, she said, I will remove my breasts so I will not get cancer. Тя след като роди двете си деца, реши, че ще махне и двете си гърди, за да премахне от себе си този ген на рака на гърдата. Okay, so she had what is called a double mastectomy, meaning she removed both of her breasts so she wouldn't get cancer. И се подложи на двойна мастектомия, т.е. оперативно и махнаха и двете гърди именно с идеята да махне този ген от себе си. So the important question is, does the gene actually cause cancer? Така че тук идва важния въпрос. Истина ли е, че този ген може да предизвика рак? Well, 50% of the women that have the breast cancer gene never get the cancer. Но се оказва, че 50% от жените, които са носителки на този ген, никога не развиват рак на гърдата. So possession of the gene doesn't mean you get cancer. Тоест, това, че притежаваш гена, не означава, че непременно ще развиеш рак. So which women get the cancer and have that gene? Тогава въпросът е, кои жени имат този ген и развиват рак в крайна сметка? It turns out the environment that they live in, if there's a stressed environment or they're not living in a good environment, that could activate the gene. But if you're living in a good environment, the gene won't become activated and those women will not get cancer. Оказва се, че голямо влияние оказва тук околната среда. Тоест, ако жената живее в среда изпълнена с стрес, неблагоприятни фактори, тя ще развие рак. Ако средата е благоприятна, обаче, жената не развива рак. So the belief that the breast cancer gene causes cancer is totally wrong. Така че вярването, че гена, свързан с рака на гърдата, причинява рак на гърдата, е абсолютно погрешно схващане. If the woman's life is not in harmony and she has a gene, then she will get the cancer. Само ако живота на тази жена не е в хармония и тя притежава въпросния ген, тогава вече тя ще развие рака на гърдата. So the question is, how does environment control the genes? И тук идва въпроса, как околната среда контролира гените? So I grow cells. This is a cartoon, an image of cells.
И тук ви показвам една анимация, картинка на клетка. And let's say I add signals, information in the environment. I add chemistry in the environment that has signals. И, например, ако има определени сигнали, подавани от околната среда под формата на химични компоненти, when the signal is picked up on the surface of the cell, the skin of the cell sends a signal inside the cell to control the behavior. тогава повърхността на клетката приема този сигнал и съответно го предава навътре към самата клетка, предопределяйки нейното поведение. Well, behavior is created by the proteins. Но поведението всъщност бива създадено от протеините. So if a signal shows up that I need special proteins to make a behavior and the protein is not there, where do I get the protein? Така че ако се появи сигнал, който изисква специални протеини, които да активират дадено поведение, откъде ще се здобие клетката с тези протеини? So the answer is when the signal gets to the cell membrane and the protein is not there, the signal goes into the nucleus and activates the gene to make that protein. И отговорът е, когато до повърхността на клетката стигне сигнал и протеина, необходимия протеин го няма, тогава сигнала продължава към ядрото на клетката, където съответно активира гените, които да създадат дадения протеин. So when the signal affects behavior, that's a new science called signal transduction, a science of how an environmental signal goes into the cell and controls behavior. That's the new science. Така че, когато става въпрос за такъв тип взаимодействие, тук вече се намесва една нова наука, а именно науката за сигналната трансдукция, когато сигнала от околната среда влияе на поведението на клетката. So when that signal goes from the environment into the nucleus and controls the genes, that's the science of epigenetics. Така че когато сигнала навлиза в ядрото на клетката и вече активира гените там, това се превръща в науката, която сега наричаме епигенетика. So what controls the fate of the cell? И така, какво всъщност контролира съдбата на клетката? The environmental signals. Както разбрахме, това са сигналите от околната среда. So the cell has a nervous system to read the signal and adjust the biology. Защото клетката си има нервна система, която да разчете тези сигнали и съответно да активира биологията по съответния начин. So where is the brain of the cell? И тогава въпросът е къде се намира мозъкът на тази клетка? The brain of the cell is the skin of the cell, also called the membrane. А мозъкът на клетката се оказва, че се намира в нейната повърхност, в нейната мембрана. Мозък на английски, membrane, мембрана, мозък. So according to Lamarck, the evolution is based on the nervous system. А помните, според Ламарк, еволюцията всъщност се основава на нервната система. So if we want to study evolution, we have to study the membrane because that's the nervous system of the cell. Така че ако искаме да изследваме еволюцията, трябва да изследваме мембраната, защото мембраната представлява нервната система на клетката. Okay, Mihaela said we should stop for just a few minutes to make a break so you could get a drink or something. How long do you think we should take a break? 5 minutes, 10 minutes? Nice. Maybe 15 minutes so that we can afterwards continue with fresh yes. power. Yes. Okay. Because the story is going to be, when I give this story, you will have power when you understand how you control life. You can have power to create the life you want, and that's where we're going to go.
Понеже тук ми дават сега знак, че е време да направим една малка почивка, предлагам да направим 15 минути почивка, за да освежим силите си и после аз пък съответно да ви разкажа как тези наши сили могат да ни помогнат съответно да променим живота си. 15 minutes, I see you. Благодаря ви. 15 минути почивка. Останете свързани в Zoom. Не си изключвайте компютрите. Ще се видим след 15 минути. Thank you. I'll see you then. Thank you. See you then. Okay. Can you hear me now? Yes? Great. Okay. Thank you. Thank you. Thank you so much for all of you being here. Много благодаря на всички вас, че сте тук тази вечер. And I would like to thank Mihaela and Simeon from the Institute of Integral Development. I want to thank them for setting up the program. И особено искам да благодаря на Михаела и Симеон от Института за интегрално развитие за това, че организираха тази наша среща. Now let's make a little summary from the first part. И така, нека да направим едно обобщение на първата част от лекцията. Okay, right now the world is facing chaos because we have created our own extinction. Казахме, че в момента нашето общество, света се сблъсква с един хаос, защото сами се движим, бутаме към ръба на собственото си унищожение. Nature is asking us to evolve into a better version of civilization so we can survive. Защото природата ни бута към това да еволюираме в една по-добра своя версия, за да може да оцелеем. And so evolution is the mechanism of how we evolve to a better way. И еволюцията всъщност е механизма, през който ние еволюираме към едно по-добро бъдеще. The Darwinian theory, which almost everyone believes, is a theory based on competition. Теорията на Дарвин, в която повечето хора вярват, е теория основана на идеята за състезанието. And in today's world, competition means winner and loser. А в днешно време знаете, че състезанието предполага да има победители и губещи. So we're always competing with each other. Who's going to be the winner? Така че ние винаги се борим едни с други, за да спечелим, да бъдем победители. But it turns out the Darwinian theory, which is based on genes, is not valid. Но се оказва, че Дарвиновата теория, която се базира на идеята за гените, всъщност не е правилна. The new science of epigenetics reveals that it's the relationship of the environment to the people that promotes evolution. Новата наука, наречена епигенетика, разкрива, че всъщност еволюцията е основана на връзката между хората и околната среда. So the original theory of evolution by Lamarck in 1809 emphasized that it's not genes but nervous system that makes evolution. И оригиналната теория за еволюцията, която Ламарк е създал през 1809 година, всъщност твърди, че цялата еволюция не се базира на гените, а на нервната система. So if we want to study evolution, then we have to study the development of the nervous system over time. Така че ако искаме да изследваме еволюцията, трябва да изследваме развитието на нервната система през годините, в течение на времето. So we left off with saying that the most primitive nervous system in the most primitive organism is the membrane of the cell, the skin. И така казахме, че най-примитивният вариант на нервната система на най-ниско ниво, това е клетъчната мембрана. Тя представлява мозъка на самата клетка. So if we understand how the membrane works, then we understand how evolution occurs. Така че ако разберем как функционира мембраната на клетката, ще разберем съответно как функционира и цялата еволюция. Well, the membrane of the cell
you couldn't see it in a regular microscope, but only in a special microscope called the electron microscope can you see the membrane. Всъщност клетъчната мембрана не може да бъде видяна чрез нормален микроскоп. Трябва да използвате електронен микроскоп, за да я разгледате. The membrane has a very simple structure in the microscope, a layer, dark, light, dark. И виждате, тя има една много проста структура. Тя се състои от слоеве. Те са изобразени тук в по-тъмен цвят. In biology, structure is related to function. А в биологията структурата е свързана с функцията. And when scientists saw the structure of the membrane, they said it's so simple, it doesn't have much function. Така че биолозите са си казали, че структурата на мембраната е толкова проста, че вероятно това отразява и нейната функция. So they thought the membrane was like plastic wrap that holds a cell together. И затова решили, че мембраната е нещо като една найлонова опаковка, която просто държи цялото съдържание на клетката на едно място. But they missed something that was so important about the structure. Но тук те изпускат нещо, което е изключително важно за клетъчната структура. So what makes the dark light dark structure? Какво всъщност създава тази структура, която виждаме в по-светлите и по-тъмните оттенъци? Well, these are called phospholipid molecules, and they line up like soldiers on a parade. Виждате това, което наричаме фосфолипидни молекули. Те са подредени буквално като войничета в строй. And so you can see by this picture the dark, light, and dark where that came. The picture showed in the electron microscope. И тези тъмни части, светли и тъмни слоеве са именно това, което се вижда на снимката от електронния микроскоп. But what they could not see in the microscope is there are proteins built into the membrane. Но това, което не се вижда с микроскопа, е, че в самата мембрана има вградени протеини. There's two main classes of proteins. Като тези протеини са подредени в два основни вида. One class is called receptors. Единият вид се наричат рецептори. So the human body is like a giant cell. Човешкото тяло всъщност представлява нещо като една гигантска клетка. Because our skin, which is covering the outside, is also where the brain came from. Защото нашата кожа, тази, която ни покрива отвън като слой, е именно източника на нашия мозък. Тя е свързана с развитието на мозъка. So a human is functioning just like a cell. Така че човешкото същество функционира точно като една клетка. In the cell membrane there are receptors which receive or respond to signals from the environment. В клетъчната мембрана се съдържат рецептори, които улавят и реагират на определени сигнали от околната среда. And guess what? Your skin has receptors that respond to the environment, same as the cell. И познайте какво? Вашата кожа също има такива рецептори, които улавят сигналите отвън и съответно ги провеждат и реагират. Our skin has very complex receptors. Нашата кожа съдържа едни много комплексни рецептори. We have eyes, ears, nose, taste, pain, temperature. We read the environment with our receptors. Тоест, ние разполагаме с тези рецептори, именно нашите сетива. Разполагаме с очи, уши, нос, усещането за допир, за топлина. Всичко това ни дава информация, която идва от околната среда към нас. So the cell membrane functions just like the human skin. Така че всъщност клетъчната мембрана функционира точно както мозъка на човека, както кожата се свързва с мозъка. So in the cell membrane, the receptor has like an antenna on the top. В клетъчната мембрана всеки рецептор има нещо като една малка антенка отгоре. And the antenna reads the environmental signals. И тази антена всъщност улавя сигналите на околната среда. So
when the environment is read by the receptor, a signal comes in, the receptor activates what is called a channel. И когато отвън дойде сигнал, рецептора го улавя и активира нещо, което наричаме канал. And so the receptor sees the signal, but the channel sends a signal into the cell. Така че рецептора улавя сигнала, но канала всъщност препраща сигнала навътре към клетката. So the receptor and channel are information processing. They're reading environment and then sending the cell information about what is in the environment. Тези рецептори и канали са едни процесори на информация. Те улавят информацията и я предават навътре към клетката. So the cell membrane is what we call information processor, like a Така че computer. самата клетъчна мембрана представлява един процесор за информация, точно както примерно при компютъра. And so the receptor's function is to be stimulated by the Функцията на environment. рецептора съответно е да бъде стимулиран от външната среда, And the channel's function is to send a response into the а cell. пък функцията на канала е да препрати реакцията, сигнала съответно към вътрешността на клетката. Another way of saying the same thing is the receptor is, the input that the signals come input into the receptor. Така че, ако кажем с други думи, рецептора е входа за информацията, т.е. начин на тази информация да влезе в клетката. And the channel is the output that sends the signal from the environment into the А cell. пък канала е изходът, за да може тази информация да излезе и към вътрешността на клетката. So the function of this channel and receptor, let me give you, I hope I go slow enough, the scientific name for these proteins. И сега ми се иска да спомена и какви са научните имена на всички тези протеини. Okay. In science, we describe the receptor and the channel protein. We talk about, it's ready, an integral membrane protein complex. В науката наричаме тази система на рецептора и на канала interprotein Complex, okay? So, интерпроцесуален протеинов комплекс. yeah. And that's a very complicated name. Което е So едно доста сложно име. let's define it in words that people know. Но нека да използваме думи, които хората познават добре. Okay? The receptor in this story is receiving a signal and then connects to the channel which sends a signal into the cell. Имаме рецептора, който улавя сигнала и след това го препраща към канала, който съответно провежда сигнала към вътрешността на клетката. So these two proteins are like a switch, like a light switch. Така че тези два протеина всъщност са нещо като преключвател, като ключ, все едно за ключа за лампата, да кажем. So let me show you an animation of how it works. И сега ще ви покажа една анимация как работи този процес. The receptor is looking for an environmental signal like antenna. Ето тук рецептора се услушва за сигнал от околната среда, като една антена. When the signal shows up, the green protein connects to the channel. Когато се появи сигнал, този зелен протеин се свързва с канала. So watch it again. Here we go. И вижте пак. The green protein connects the receptor to the channel, but look, the parts don't fit. They have different shape. Виждате как зеления протеин свързва рецептора с канала, но в същото време двете части не могат да се напаснат. Те нямат една и съща форма. Okay, so now do it again. Okay. Watch what happens to the protein shape when the signal comes. Вижте какво се случва с формата на протеина, когато се появи сигналът. There's a different shape before the signal. Виждате преди сигнала формичките са различни.
When the signal shows up, look at the shape of the protein. А когато се появи сигнала, вижте формата на протеина. It changes shape and now I can connect the receptor to the channel. Тя се променя тази форма и вече съответно може да се свържат рецептора и канала. So when the signal is present, the channel can open up and send a signal into the cell that controls the function in the cell. Така че когато се появи сигнала, канала да може да се отвори и да проведе информацията навътре към клетката. So signal causes the receptor to connect to the channel changes shape and opens up and sends a signal in. Така че всъщност сигнала кара рецептора да поеме този сигнал и съответно да промени формата си, както и канала, за да може да се свържат и сигнала да премине към вътрешността на клетката. So when there's no signal, the channel sends no signal. А ако няма сигнал, канала знае, че просто няма сигнал. So let's give a definition in people terms. И така, нека сега с човешки думи да обясним, да дадем една дефиниция на целия процес. This is a switch with a receptor and a channel. Това е един ключ, който съдържа рецептор и канал. What's the function of the receptor, either the protein or your own? What's the function of receptors? Каква е функцията на рецепторите в човешкото тяло? The function of the receptor is awareness of the elements of environment. Функцията на рецепторите е да имат една осъзнатост за околната среда, да възприемат околната среда. And the function of the channel is to relay the signal into the cell. Докато функцията на канала е да препредава сигнала навътре към клетката. So, simple point. The switch is awareness of the environment through a physical sensation. Така че с простички думи, ако го кажем, този ключ представлява едно осъзнаване за околната среда посредством физическо усещане. So there is a word, that one word we all know that says the same thing. И има една дума, която всички познаваме и която всъщност обхваща целият този процес. So the switch is defined in the dictionary as perception. Този ключ в речника може да бъде определен като възприятие. Какво е възприятието? So the definition of the perception, awareness of the environment, that's the receptor, through physical sensation, that's the channel. Възприятие в речника е дефинирано като осъзнаване на елементите на околната среда, това е рецептора, чрез физическото усещане, което е канала. So the name for the switch is perception. Така че този ключ се нарича възприятие. So when the cell is seeing the world, it's perceiving the signals and then sending the signal into the cell perception. Така че всъщност клетката се отваря за света, възприема сигналите на света и ги предава навътре към вътрешността. Именно това представлява възприятието. So the basic unit of a nervous system is a switch, but the switch is called perception. Така че най-базовата единица, основната съставна част на нашата нервна система е този ключ, който всъщност представлява възприятието. So as the nervous system evolves, there's more and more perception. Така че колкото по-развита е дадена нервна система, толкова повече възприятие се случва при нея, толкова повече възприятие може да поеме тя. So, simple point, evolution, make more switches to read the world. Тоест, еволюцията предполага организма да разполага все повече ключове, които да му помагат да разчита света, да поема информацията отвън. So now the point is very simple, is the switches of nervous system perception, but the question is this: are all of our perceptions about life accurate?
И ето, че стигнахме до извода, че всички тези ключове в организма ни са свързани с възприятието, но сега важният въпрос е дали всички от нашите възприятия всъщност са правилни, са точни. So our perceptions could be right or our perceptions can be wrong. Защото нашите възприятия може да са правилни, но може и да не са правилни. So I have another name for the switch in evolution. Така че аз имам и едно друго име за този ключ в еволюцията ни. And the name is belief. И това име е вярване. Възприятието е вярване. So the nervous system is based on your belief. Тоест, нашата нервна система всъщност се основава на вярвания. And I go, oh, so if I change my belief, I change my biology. And I go, yes. Така че, ако сега се запитате, добре, ами ако променя своето възприятие, може би ще променя и своята биология, аз ще се съглася с вас. Because my perceptions, my beliefs control my genetics. Защото моите възприятия, моето вярване, моите вярвания всъщност контролират моите гени. So an important fact is that we say genes control our life. I say, no, our belief controls our life. И отново стигаме до въпроса дали гените контролират живота ни. Не, нашите вярвания контролират живота ни. So we'll talk about the Angelina Jolie story again. И ако се върнем към историята с Анджелина Джоли, she has the gene called the BRCA gene for breast cancer. Тя наистина има този наследствен ген, свързан с рака на гърдата. But the gene doesn't control life. It's the perception or the belief about life that controls the gene. Но този ген не контролира живота, а именно възприятието или вярването за живота контролира самия живот. The old story of genetics says we are victims of our genes, our heredity. Старото вярване за генетиката ни кара да мислим, че ние сме едни жертви на своите наследствени гени. That was based on the belief that the genes turn on and off by themselves. Защото до сега се смяташе, че гените се активират своята експресия по собствено усмотрение. But the new science of epigenetics says the genes are controlled by the environment or our belief of the environment, but the genes don't control themselves. Но новата наука за епигенетиката всъщност установява, че гените не се контролират сами по себе си. Те биват контролирани от околната среда и също така от възприятията, вярванията за тази околна среда. So the conventional story of genetics says we are victims of the genes we got from our parents. Тоест, конвенционалното схващане за генетиката твърди, че ние сме едни жертви на своите унаследени гени. But the new science of epigenetics says we control the genes by our perceptions. Но новата наука за епигенетиката твърди, че ние контролираме своите гени посредством собствените си възприятия. So the new science says we are not victims of our genes, we are the masters, we are the controller of our genes. Тоест, според тази нова наука, ние не сме жертви на гените си, ние сме техни господари, ние контролираме своите гени. So how we deal with the world changes how our genes are expressed. Тоест, начина по който възприемаме света всъщност променя и начина по който се активира генната ни експресия. So let's go back to the story again of the switch, which has input from the receptor, output through the channel. И да се върнем отново на структурата на клетката. Виждате, тя има този вход, който представлява рецептора, клетъчната мембрана и съответно изхода, който представлява канала. And so when we understand the membrane is like an information processor, like a computer, и ако възприемаме тази мембрана като един информационен процесор, както е при компютъра, then understand that the input-output represents a data bit
in a computer. Тогава можем да кажем, че комбинацията от този вход и изход всъщност представлява бит информация, както е при компютрите, там информацията се измерва в битове. So if I ask you how powerful is your computer, така че ако ви попитам колко мощен е вашия компютър, you tell me how many bits of data it can handle. Вие ще ми отговорите с това какво количество информация може да обработва компютъра ви. The more powerful a computer, the more bits of data it manages. Колкото по-мощен е компютъра, толкова повече битова информация може да преработва. Now let's look at evolution from the point of a computer. Така че нека сега да разгледаме еволюцията от гледна точка на тази идея за компютъра. The nervous system uses switches perceptions as bits of data. Нервната ни система използва битовете, тези ключове информация, използва ключовете като битова информация. So the simple conclusion is the more of these switches in the nervous system, the more powerful is our nervous system. Така че изводът е, че колкото повече такива ключове имаме за преработката на информацията, толкова по-мощна ще бъде нашата нервна система. Okay, so now I say, how do I put more bits of data, more receptor channels into a membrane? И сега въпросът е как можем да се здобием с повече от тези ключове канали за информацията в своята нервна система. So let's look at the cell membrane and recognize evolution is making more bits of data in the membrane. И ако разгледаме еволюцията, всъщност се оказва, че с течение на еволюцията ние развиваме все повече от тези ключове в клетъчната си мембрана. Now we have a structural issue. И ето тук виждате структурата на клетката. The thickness of the membrane is in meters 9 nanometers, very small. И тук се появява един такъв структурен проблем, защото дебелината на клетъчната мембрана е 9 наномилиметра. Това е много, много малка цифра. And the switches, the proteins, those are the units of perception, they're about the same size as the membrane. А пък самите ключове, тези протеини, от които се състоят ключовете, те са почти толкова плътни, колкото и самата мембрана. So if I want to add more perceptions, I can't put them one on top of the other. Така че ако искам да добавя повече възприятие в клетката си, няма как да натрупам много ключове един върху друг. Because you can only put one switch inside the thickness of a membrane. Защото само един такъв ключ се побира съответно в ширината на самата мембрана. So if we want to add more perceptions, there's only one way to do it. Така че ако искаме да увеличим своето възприятие, има само един начин да го постигнем. Is to put the perception units side by side. А именно като наредим плътно един до друг всички тези ключове. So there's one very important conclusion. И ето тук стигаме до един много важен извод. To make the membrane more intelligent, more powerful, you have to... Go ahead. За да направим своята мембрана по-интелигентна, по-мощна, you have to have more surface area. Трябва всъщност да разполагаме с повече повърхност на мембраната. So if we measure the membrane surface area, we can get a relationship of how many switches you can put in it. Защото ако измерим повърхността на мембраната, ще получим съотношението спрямо това какво количество тези ключове можем да разположим там. So physically, more surface area, more switches, more intelligence. Така че физически колкото повече повърхност имаме, толкова повече ключове може да разположим и толкова по-висока интелигентност ще добие клетката, съответно и нервната система. So let's go back and look at the most primitive organism called a bacterium.
Така че да се върнем сега назад и да погледнем най-примитивния организъм, бактерията. The bacterium is like what we call an invertebrate organism. The skeleton or support is on the outside. Това е една форма на безгръбначен организъм, при който скелета, който носи цялата конструкция, всъщност е разположен във външния слой. So the bacterium is inside a hard skeleton called the capsule. Тоест бактерията се намира във вътрешността, докато отвън има един слой на външния скелет, който е като капсула. And the cell is inside the capsule. И клетката се намира вътре в тази капсула. And the membrane is just underneath the capsule. А мембраната е точно под повърхността на капсулата. Now we have a problem. И тук имаме един проблем. You can't make too much more membrane because it has to fit inside the skeleton. Няма как тук да разширим мембраната, да произведем повече мембрана, защото тя трябва да се вмести вътре под капсулата. So sometimes the bacteria makes a little more membrane, like in the yellow in this picture. Понякога бактерията успява да произведе малко повече мембрана, както примерно се е случило тук. Виждате жълтите очертания на мембраната. This is a bacterium in the electron microscope. Това е изображение на бактерия, гледано под електронен микроскоп. And you can see the capsule, the outside skeleton surrounding the bacterium. И виждате отвън очертанията на бактерията са заобиколени от тази капсула. And in this picture I colored the membrane yellow. А на тази снимка сме отцветили мембраната в жълто. And you can see that the membrane has folded inside a bit. You can see that in yellow. И виждате как мембраната леко се е нагънала във вътрешността на самата бактерия. But you can only put so much membrane inside because you still need room for the cytoplasm. Но в общи линии това е максимума мембрана, която можете да получите в въпросната бактерия, защото все пак трябва да имате място и за останалите части на бактерията. Now, here's the most important point now. И тук стигаме до най-важната част. The surface area, the amount of membrane is related to nervous system power, intelligence. Казахме, че повърхността на мембраната и количеството от тази повърхност е свързано с мощта, силата на дадената нервна система. So the bacterium can only have a limited amount of membrane because it's inside the skeleton. А при бактерията може да имаме само ограничено количество мембрана, защото мембраната е под повърхността на този скелет, на капсулата. So if evolution is making more membrane, then the bacterium can only make so much and evolution will stop because a bacterium can't make more membrane. Така че всъщност еволюцията би спряла на това ниво, защото се оказва, че бактерията няма как да произведе повече мембрана от това. So here comes the most important secret of evolution. Но ето, че стигаме до най-важната тайна на еволюцията. The bacterium can be as smart, it can only get so smart, it cannot get any smarter because I can't make any more membrane. Бактерията не може да стане по-интелигентна от това, защото всъщност няма как да развие повече от мембраната. So the evolution of the individual cell stopped, couldn't make any more evolution. И за това еволюцията на тази индивидуална клетка е спряла до тук. Не е имало повече как да се развие клетката. So how does evolution continue? Тогава как е продължила да се развива еволюцията? Как сме еволюирали? The second part of evolution is the bacteria come together in a community. Следващата част, всъщност следващия етап в еволюцията е дошъл, когато бактериите са започнали да се събират, обединяват в колонии. So the first level of evolution make the smartest cell. Така че първата част от еволюцията е постигнала създаването на тази индивидуална клетка. And the second part of evolution is when the cell can't get any smarter, you make a community of cells to share intelligence.
А вторият етап от еволюцията се е случил, когато този индивидуален организъм е достигнал тавана на своята интелигентност и се е наложил вече да се групира в такива общности, за да продължи да се развива. So a large community of bacteria can surround themselves with a membrane. They're different bacteria, different community mixing different bacteria in one membrane. И ето, че всички тези различни бактерии, съединявайки се в една общност, всъщност могат да се обграждат с една голяма мембрана, обща мембрана. So the population has different bacteria, but the bacteria have different functions and they share their functions. Така че популацията вътре съдържа различни бактерии, които имат различни функции, но съответно те споделят тези свои функции в общността. So the evolution is single bacterium, part 2, community of bacterium called biofilm. И така казахме, еволюцията предполага развиването от индивидуалната бактерия към общност от бактерии или така наречения биофилм. And then evolution changes because the bacteria in the biofilm share their DNA and create a new organism called the amoeba. И следващото пък ниво на еволюцията се случва, когато тази общност от бактерии, биофилмът, започват да споделят и своето ДНК и създават съответно амебата. In the amoeba, the nucleus has the DNA from all the different bacteria in one place in the nucleus. А при амебата всъщност ДНК-то от всички тези различни бактерии се комбинира на едно място в ядрото на амебата. And even some of the bacteria couldn't change their structure. And if you look in the cell, there are things that are small little bacteria, but they're called mitochondria. В самата амеба има и бактерии, които не успяват да променят формата си. Ако се загледате, ще видите такива бактерии, така наречените митохондрии. And here's the big difference between a bacterial cell and an amoeba cell. И има голяма разлика вече между бактериалната клетка и клетката на амебата. The bacterium is the equivalent of the invertebrate because the skeleton is on the outside. Бактерията всъщност е еквивалента на безгръбначните организми, защото при нея скелета е разположен от външната и страна на повърхността. But the amoeba has a skeleton on the inside, like a vertebrate. Докато при амебата скелета е вътре в самата клетка, подобно на гръбначните организми вече. So the membrane of the amoeba is not contained within a skeleton. The membrane is supported by a skeleton. И вече мембраната на амебата не се намира под повърхностния слой, а обратното тя е на повърхността и бива поддържана от вътрешността на самата амеба. The difference is the amoeba with a skeleton on the inside can have thousands of times more surface membrane than a single bacterium. Така че разликата тук е, че когато вече скелета на амебата се намира отвътре, тя може да разширява, тя може да има много по-голяма повърхност и съответно мембрана и съответно такива клетки, които да са като рецептори и канали. So an amoeba is thousands of times more intelligent than a bacterium. Така че амебата е всъщност 1000 пъти по-интелигентна от бактерията. So now let's look at how evolution is working. И да погледнем сега как функционира самата еволюция. An organism A, like bacterium, Имаме организъм А, като примерно бактерията, undergoes reproduction, it proliferates, it makes more and more bacteria. който минава процес на възпроизводство, така наречената пролиферация, в която се създават много нови клетки. That's phase 1 of evolution, make the smartest cells. И това е първата фаза от еволюцията, създаването на голям брой такива клетки. Then phase 2 of evolution is to bring the cells together in a community to share awareness.
втората част от еволюцията, втория етап е обединяването на всички тези клетки в една общност, която те да споделят своите функции. And this creates then a community, of integrated community of bacteria, in this case, the integrated community of cells. And we call this one the biofilm. Което пък създава едни интегрирани колонии от клетки, които наричаме биофилм. And so therefore the next level is to take the colony and make a new organism called the amoeba, organism B. Следващия етап на еволюцията е тези колонии съответно да се превърнат в единен организъм, който е амебата, организъм Б. So the new organism goes through the same cycle. И после този нов организъм минава през същия цикъл. So the first phase of the new organism is make the most intelligent new organism, the most intelligent amoeba. Тоест следващия етап е този организъм Б да създаде възможно най-интелигентната своя версия, т.е. най-интелигентната възможна амеба. Then the amoeba then go into evolution part 2 by creating a community of amoebas. Съответно, след това амебата минава във втория етап на еволюцията и се обединява с други амеби, за да създаде един организъм. So communities of amoebas create animals in the plants, a new organism. Тоест тези колонии от амеби съответно пък създават по-висшите организми от типа на животните, растенията. And this is why then it's important to recognize a human is a community of 50 trillion amoebas. Така че тук идва момента, в който осъзнаваме, че човешкото същество представлява всъщност една колония от амеби, 50 трилиона такива клетки. Now then consider the human as organism C. Така че стигаме до следващия етап, в който имаме човешкия организъм. Това е организъм С. And so the first phase of human evolution is to proliferate and make more humans. Така че пък съответно първата фаза, първият етап от еволюцията на човешкото същество е да се размножи, да създаде множество човешки същества. The second phase of human evolution is to come together and create colonies. Втория етап от човешката еволюция е съответно да се обединят хората и да създадат колонии от хора. And then the human colonies become integrated and make cities and states and countries. И тези колонии съответно се интегрират и създават различни градове, държави, нации. And the evolution of human is in the last phase is to transform from colonies to all of the humans come together to make a new organism called humanity. И вече съответно следващия етап на еволюцията при хората е да се обединят всички тези отделни колонии и да създадат една голяма нова колония, която се нарича човечество. So let's just look at the chart again as the new organisms form, and here's what it would look like. It's a spiral. Да видим отново цялата схема на човешката еволюция. Виждате, че всъщност се получава едно движение като спирала. Every time the spiral makes one loop, there's a new organism at the end. И всеки път, когато спиралата се завърти в един кръг, се получава едно ново ниво на един следващ организъм всъщност в еволюцията. Okay, so let's start. We'll just start again, but we'll put the organism inside the chart. И ще започнем сега от начало. Нека да сложим този организъм А, който е в основата на спиралата. Okay, so the first organism on the planet was the bacterium. Казахме, че първият организъм на планетата е бил бактерията. The bacteria proliferate and make large numbers of them. Тя е минала през пролиферация, възпроизвеждане и са се получили повече на брой бактерии. Then the bacteria come together and make colonies. После те са се обединили и са създали колонии. Then the colony becomes integrated and makes a special thing called a biofilm. И след това тези колонии са се обединили и са създадали специален организъм, който се нарича биофилм.
And then the cycle is complete when the film creates a new organism called the amoeba. И вече цикъла бива завършен, когато се създава новия организъм, наречен амеба. And then I say next cycle, the amoeba proliferates and makes lots of amoebas. Следващия цикъл, съответно, амебата се размножава и създава множество амеби. Then the amoebas come together and form community. После те се обединяват и създават колонии. That's the second part. First part is proliferation of amoeba. Second part, community of amoeba. Това е втория етап. Първият етап беше пролиферацията, а сега вторият етап е създаването на колонии. And then the communities of amoebas form the plants and animals, including at the end a human, which is a community of amoebas. И вече колониите от амеби създават растенията, животните и последния етап, това са хората. And then the cycle continues, and let's look at it in the next picture. И сега ще видим на следващата картинка как продължава този цикъл. In the story of evolution that we learned in school from Darwin, в човешката история на еволюцията, такава каквато сме изучавали в училище според Дарвин, evolution was one continuous event with very slight changes over time. Човешката еволюция представлявала едно непрекъснато явление, един процес, който е минал през определени етапи. This is like the chart for the tree of life, the tree of evolution, starting with the bacteria and then more and more complex to the human. Като това много напомня на дървото на живота, започвайки от основата с най-простите организми и достигайки на върха до човека. But the theory is wrong. Но тази теория е погрешна. Because it's not one continuous event, it has two phases, proliferation, then community. Защото това не представлява една права линия, едно непрекъснато събитие, а всъщност то винаги има два етапа. Пролиферация и след това обединяване в колонии. So let's look at the pattern of evolution that we just described. Така че ако разгледаме модела на еволюцията, такъв какъвто го описахме, this is a sequence that is repeated. Има един модел, който се повтаря, една последователност. You start with one organism and then you proliferate and then you make community of organism, colony. Започваме с един организъм, после има размножаване и се стига до колонии, до обединение на организми. And then the colony differentiates, becomes more complex. It's called integrated community, which is a new organism. Като тези просто съставни колонии се обединяват също и постепенно се стига до интегрираните общности, които представляват един нов организъм. And then the cycle repeats itself. След което цикъла се повтаря. Okay? So let's start from the beginning. Okay? Така че ако започнем от начало, we start with bacteria, the first organism. Започваме от бактериите, първия организъм. And then they proliferate, and what do they make? They make a biofilm. Те се размножават и какво създават? Така наречения биофилм. That's the simple colonies, and then the colonies differentiate or become integrated and create the amoeba. Това са просто съставните колонии, които след това се диференцират или се обединяват и създават съответно организма, амебата. And that is called phase 1 evolution. И това се нарича първа фаза от еволюцията. Then the second phase is you start with the amoeba. Във втората фаза еволюцията започва от амебата. And then you make colonies of amoebas. Която след това създава excuse me. We start with the amoeba and make colonies of amoebas. Започва от амебата и колониите от амеба. And the fullest evolution of the amoeba colony is the human. Като последната фаза на еволюцията на тези колонии представлява човешкото същество. And then the human begins the next cycle where we're the individual, but then we made communities of human. And let me show you why
a human can only become so intelligent, and then how can I make the smartest human? Okay? И след това човека вече дава началото на следващия етап, в който той е индивидуалният организъм. И сега ще ви покажа защо всъщност човека има един определен таван, до който може да развива своята интелигентност. Remember, evolution is based on surface area of the nervous system. Защото ако си припомним, казахме, че еволюцията се базира на това доколко нашата нервна система разполага с повърхност, на която да развива клетъчната мембрана. In a simple mammal like the rat, the brain is inside the skull, and the brain is like a rounded vesicle. При простите организми от типа на мишката плаха, неговия мозък се разполага вътре в черепа и той е затворен вътре в този съд. But if we look at the human brain, we see that it has folds all over it, folds called sulci and gyri. Но той е сравнително гладък и представлява едно кълбо. Докато при човека, ако погледнем неговия мозък, виждаме, че там има гънки, така наречените вдлъбнатини и извивки. So if you took a human brain and flattened it out, the surface is very large. Така че ако всъщност вземем повърхността на човешкия мозък, ще открием, че тя реално е много по-голяма от това, което се вижда в момента. This is the same thing that would happen to bacteria. When the membrane had filled it up, then the membrane made folds in the bacteria to make more intelligence. Същото се случило и с бактерията, когато вече клетъчната мембрана е достигнала своя максимум, тя започнала да се нагъва вътре в самата бактерия, за да продължи да увеличава повърхността си. So the human brain is like the bacterium because the skull is a size that's the total size. So to make more membrane in the skull, just like the bacterium, we made folds. И по същия начин човешкия мозък, който е ограничен в повърхността си от черепната кутия, той, за да продължи да развива тази клетъчна мембрана, всъщност започва да образува гънки. So in the evolution of humans, we could put only so much brain inside the skull, and then the evolution stopped because you can't make more brain. Така че в процеса на човешката еволюция се оказва, че сме ограничени от размера на черепната кутия, защото той може да съдържа само определено количество мозък. So the first phase of human evolution is to make the smartest human, phase 1. Така че всъщност първият етап от човешката еволюция е била да се усъвършенства човешкото същество до максимум, максимално най-интелигентният човек да се създаде. And then phase 2 of evolution, because I can't make the human any smarter, is to what? Make colonies of humans. And those Във втория етап обаче на човешката еволюция, тъй като не можем да направим човека по-интелигентен от това, хората са започнали да се обединяват в колонии. And so in today's world, the colonies of humans are broken up into different countries. Като в днешния свят тези колонии, общности от хора са разпределени по целия свят в различни държави. And then I say, so what is the future of evolution? И тук идва въпроса, какво е бъдещето на човешката еволюция? All the humans come together in one community called humanity. That's the new organism. Следващия етап на човешката еволюция е всички хора да се обединят в една цялостна общност, наречена човечество. And this evolution that we're experiencing right now with separated communities, the evolution is all communities on the planet, all humans are part of one organism called humanity. Така че ние в момента сме разединени на отделни малки общности, но следващия етап от нашата еволюция ще е да се обединим в един цялостен организъм, една цялостна общност, наречена човечество. So we talked about the fact that evolution was like a spiral. Every time it turned around, it got more complex.
И казахме, че всъщност еволюцията е като една спирала. Всеки път, когато се завърти кръгчето на спиралата, нашия организъм става все по-сложен. So now I say, well, look at the spiral, but let's look at it from the side view. Така че ако погледнем сега тази спирала отстрани, and I say that every turn of the spiral is an increase in evolution. Виждаме как всъщност всяко завъртане на спиралата представлява увеличение, повишаване на нашата еволюция. So the bottom spiral is where bacteria formed. Като долната част на спиралата представляват бактериите. The second level of the spiral is when the bacteria came in together and created something new called the amoeba. А второто ниво на този цикъл представляват бактериите, които са се обединили и са образували амеба. The next level of evolution is when communities of amoeba came together and created the human. И следващото ниво пък представляват тези общности от амеби, които са се обединили и са създали човека. And the next level of evolution, which is forming right now, is the evolution where community of humans come together and create a new organism called humanity. А следващото ниво на еволюцията, следващия етап, в който ние се намираме в момента, е всъщност момента, в който тези отделни общности от хора се обединяват и създават новия организъм, наречен човечество. So where are we today in the scale of evolution? Така че къде се намираме ние днес в стълбицата на тази еволюция? We're just coming to the part where we have to recognize all humans from all over the planet are like amoeba. Then they come together to create the new organism called humanity. And we're coming to that today. This is what nature is telling us. You want to survive? Then the humans have to come together in one organism called humanity. Днес ние се намираме именно на етапа, в който всички тези отделни организми, тези хора, които са като амеби, трябва да се обединят заедно в един цялостен организъм, наречен човечество, за да успеят да еволюират и да оцелеят. Ако искат да оцелеят, трябва да се обединят. So the conventional Darwinian theory says this is not going to happen because Darwinian theory is based on competition, winner and loser. Но ако следваме конвенционалната теория на Дарвин, това не би трябвало да се случи, защото неговата теория за еволюцията е основана на идеята за състезанието. Винаги има печеливши и губещи. So the next evolution is not Darwinian, it's actually evolution of coming together. This is the journal Scientific American, and it said evolution is not competition. Evolution is cooperation. It's the opposite. Така че се оказва, че всъщност следващото ниво на еволюцията не се основава вече на състезанието, а именно на сътрудничеството. Тук виждате корицата на едно американско списание, известно за наука, именно посветена на тази идея. Еволюцията на сътрудничеството. So when we looked at the human evolution, what we started to find out is that humans not living in harmony as a community are causing what is called the sixth mass extinction. И тук идва феномена, който наблюдаваме в момента, че хората, които не живеят заедно в хармония, всъщност така предизвикват чрез поведението си именно това шесто масово измиране, което ни заплашва. So the drive of human evolution is not the separation of people. The drive of human evolution is the coming together, the cooperation of all the people as one organism. Защото това, което движи човешката еволюция, не е разделението между хората, а обратното. Идеята, че ние трябва да се обединяваме, за да ставаме по-силни, да еволюираме, да оцеляваме. So now we come to a very interesting time in human history when the COVID story, the COVID virus story, doesn't bring people together. In the COVID story, we separate from each other. We keep distance from each other. This is the opposite of evolution.
И тук стигаме до един много интересен момент в човешката история, когато се оказва, че вместо да се обединяваме, да си сътрудничим, в тези времена на COVID ние сме принудени да се отдалечаваме един от друг, да стоим на разстояние. When the COVID epidemic has come, people are afraid of the disease. So instead of coming together in community, what has happened in COVID is the community has broken up and now we're isolated. Така че това, което се случи в тези времена на епидемия от COVID, е, че вместо хората да стоят заедно, те, страхувайки се от болестта, всъщност постепенно се раздалечават и са принудени да стоят изолирани. So the big issue right now is a simple point. It says we are not moving forward, we're moving backwards because we're not coming together in community because fear is what causes us to get into protection. И това, което наблюдаваме в момента е много просто като идея. Вместо да се обединяваме, ние правим точно обратното. Разединяваме се, защото се страхуваме. Страхуваме се и се опитваме да се предпазим. So living organisms can be in growth or they could be in protection, but they cannot be in at the same time, they cannot be in both. Така че човешкият организъм може или да еволюира и да расте, или обратното да стои в фаза на самозащита, но по този начин той всъщност спира своята еволюция. The reason is growth, you have to be open to take things in. Защото ако човек иска да расте, трябва да бъде отворен, за да може да поема различни неща. But protection is close yourself down and not be open. Но когато си във фаза на защита, ти се затваряш и по този начин не можеш да поемеш нищо отвън. So we cannot be in growth open at the same time we're in protection closed. Така че няма как да растем, да се разширяваме и да бъдем отворени, ако сме в това състояние на защита, в което сме затворени. So the COVID epidemic has scared the public, so we're not growing, we're actually stopping and we're in protection, and protection stops evolution. Така че тази епидемия от COVID всъщност попречи на хората да продължат със своето израстване, защото ги накара да стоят в режим на защита, да се затворят. So let's talk about COVID for a second, because COVID is a result of a virus. Но нека да поговорим за COVID за момент. Какво е COVID? Това е заболяване, което се случи в резултат на вирус. So the class of virus is called coronavirus, a class of virus. Това е всъщност един клас от вируси, една група от вируси, които се наричат коронавируси. So when I say a class of virus, I say there's different versions of coronavirus. Казвам, че е група от вируси, защото всъщност има различни версии на коронавирусите. So a virus, let's say a virus is like fruit. Защото ако приемем, че вируса е като плод, so as fruit we have apple, we have orange, we have banana, we have all different versions of fruit. Ако го сравним с плодовете, имаме ябълки, банани, ягоди, т.е. имаме различни версии, видове плодове. So there are also different versions of the coronavirus. По този начин има и различни версии, различни видове коронавируси. Every year when the flu season comes, many of the flu is due to coronavirus. Всяка година, когато настъпи сезона на грипа, се появяват много такива различни видове вируси. Голяма част от тях са коронавируси. But the new virus, the COVID-19 virus, is a new version of coronavirus. Но този нов вирус, по-точно тази нова разновидност на коронавируса COVID-19 е именно нова версия на вируса. So most of us have been exposed to the other versions of the coronavirus, but not the new one called the COVID-19. That's a new version. Повечето от нас са се сблъсквали с останалите варианти на коронавирусите, но не и с тази нова версия COVID-19.
So the immune system has never seen, the human immune system has never seen this virus before. Тоест, човешката имунна система не се е сблъсквала до сега с тази разновидност на коронавируса. So when you get infected by a COVID-19, your immune system isn't ready to fight it because it has no experience with COVID-19. И затова, сблъсквайки с тази нова разновидност, човешката имунна система не знае как да се бори с нея, тъй като до сега не е имала контакт с въпросния вирус. This is why the human population around the planet is affected by the COVID-19 because we have no history or memory in previous infection because it's brand new. Именно за това хората по целия свят всъщност бяха до такава степен засегнати от тази нова разновидност на вируса, просто защото не се бяха сблъсквали с нея до сега. So when the new virus came, everybody could get infected because we've not had any history before. Така че когато се появи този нов вирус, всъщност ние всички бяхме засегнати по някакъв начин, тъй като до сега не се бяхме сблъсквали с това. The most dangerous part of the new COVID virus are the little proteins that stick off the surface. They're called spike proteins. In this picture, they're red. Най-опасната част от този нов вирус са тези части от вируса, които на картинката изглеждат като малки червени шипчета. Това са шипчестите протеини. And this spike protein is the protein that causes the COVID disease. The spike protein is what causes the disease. И именно този шипчест протеин всъщност предизвиква самата болест, самия COVID. So first, let's identify what is a virus. Нека първо да видим какво всъщност представлява вируса. Well, excuse me. Let's see. I may have one slide out of order here. Let me go into what a virus is. Okay. Тук може би малко съм разместил своите слайдове, но ще се върнем после на това. Нека първо да видим какво представлява вируса. Okay. A virus is not a living thing. A virus is not alive. Първо, вирусът не е живо същество. Вирусът не е нещо живо. A virus is the equivalent of a flash drive or memory stick that we put into the computer. Вирусът е нещо като една карта с памет, така е наречената флашка. A flash drive or memory stick has a program, and when you plug it into the computer, the program goes into the computer. Тоест, знаете, тези флашки са всъщност карти, които имат програма вътре за програмирани неща и когато ги вкараме в компютъра, те се свързват с компютъра. So the memory drive has no life to it. It doesn't have biology. It's just a capsule with some DNA or RNA that goes into the cell. Така че и вирусът не е някакъв жив организъм, то е просто една такава флашка, съдържаща нещо като капсула, съдържаща ДНК в себе си. So the most important fact is this: you cannot kill a virus because it's never alive. Така че най-важната идея тук е, че няма как да убием вирусът, защото той изобщо не е жив. So how does it work? Така че как работи в такъв случай? Как функционира? Okay, so let's pretend the virus is the memory stick. Нека да си представим, че вирусът е като една флашка. And then we find that the memory stick plugs into the cell like a computer. И ето, че тази флашка я пъхваме в паметта на нашата клетка, подобно на компютъра. So the memory stick downloads the memory, which is the nucleic acid, DNA or RNA. И съответно флашката, свързвайки се с компютъра, изпраща своите запаметени програми в вътрешността му, в случая под формата на ДНК или РНК. So this is how it works. I'll show it again. Сега ще ви покажа отново как функционира този процес. The virus as a memory stick plugs into the cell and transfers a program, nucleic acid, into the cell.
Казахме, вируса, подобно на една флашка, се свързва с клетката и предава определена информация, определени програми под формата на аминокиселини, ДНК и РНК. Once the nucleic acid is in the cell reproduces the virus. Watch here. И когато тези нуклеинови киселини навлязат в клетката, тя вече може да репродуцира този вирус. So the cell becomes filled up with viruses made by the cell. Така че клетката се изпълва с вируси. And when the cell dies, the viruses are released into the world and they can infect another cell. И когато клетката умре, тези вируси вече се освобождават в околната среда и могат съответно да инфектират и други клетки. So when the COVID story came, the public was told that this virus will kill millions and millions of people. Така че когато започна историята с COVID, на широката общественост беше съобщено, че вируса ще убие милиони и милиарди хора. Think about this. Every year when the flu season comes, winter, there's a flu from a virus. Но помислете си за следното. Всяка година имаме сезон с грип, когато се появява повишено количество хора заразени от грип. And we're used to that. Every year they say, go get a flu shot when the winter is coming. И ние вече свикнахме с това явление. Даже хората ги съветват да предварително да отидат да се вакцинират срещу грип преди да е настъпил сезона. But if you get infected by the flu virus, you get the flu. Но ако човек се зарази с вируса на грипа, той се разболява от грип. And every year people die from the flu. Everywhere around the world people die for the flu every year. И всяка година по целия свят има хора, които умират от грип. And so most people, because only a small number of people die, most people are not too afraid of the flu. И тъй като цяло определено количество хора само умират от този грип, повечето хора не се притесняват от грипа. Well, the problem is that they said the COVID people is more lethal. Millions more will die than regular flu. Но проблема в случая беше, че беше съобщено, че COVID е много по-смъртоносен, че ще измрат милиони пъти повече хора. Where did this number of large millions of number of people are going to die? Where did that come from? Но откъде дойде тази идея, че ще измрат милиони хора от новия вирус? And the answer is in medicine, you determine how lethal the virus is by what we call mortality rate. How many people will die from the virus? Това идва от идеята, че принципно в медицината се определя колко хора ще умрат от даден вирус според коефициента му на смъртност, доколко е смъртоносен този вирус. So how do you calculate the mortality rate? И сега се питаме как точно изчисляваме този коефициент на смъртност. It's simple math. Проста математика е това. You divide the number of how many people died by how many people got the flu. Разделяме броя на смъртните случаи спрямо броя на заразените, съобщените случаи на зараза. So in the beginning, how did medicine know who got the flu? И така в началото как медиците разбираха колко човека са се разболяли? They calculate that by how many people went to the doctor and how many people went to the hospital. Те са го изчислявали според това колко хора са отивали при лекаря си или са попадали в болница със съответния вирус. So to give an example, what they found is that 5 people died for every 100 people that showed up at the hospital. И примерно да кажем, че имало по 5 починали от всеки 100 човека, които са попадали в болница с това заболяване. So the result is they came up with 5%, meaning 5 out of every 100 people are going to die with this flu.
И при това съотношение се получава, че имаме 5% коефициент на смъртност, т.е. 5 от всеки 100 човека попаднали в болница са почивали. Now you're ready to see where this thing went wrong? И сега да видим къде се обърква цялата сметка в случая с COVID. And the answer is 90% of the people that got the COVID did not go to the doctor. Тоест проблема в сметката тук е, че 90% от населението, което е било в контакт с COVID, разболяло се, всъщност не е потърсило медицинска помощ. So medicine only based on the number that showed up at the doctor, but that's not the real number of the people who actually got the COVID. Тоест, медицината изчислява коефициента на смъртност, основавайки се на броя на съобщените случаи, но това изобщо не е реалният брой на хората, разболели се от COVID. So only 9 out of 10 people showed up at the hospital. I mean, excuse me. Yeah. 9 out of 10 people with the COVID did not show up at the hospital. Защото се оказва, че 9 от всеки 10 човека, които са се разболявали от COVID, всъщност не са търсили медицинска помощ, изобщо не са съобщавали. So let's do the equation again, the number of deaths and the number of reported cases. Което съвсем променя съотношението на броя починали спрямо броя на заболелите. So now we end up with same 5 people died, but 1,000 people had the COVID. Защото ако имаме 5 починали, всъщност се оказва, че трябва да ги разделим на 1000 човека, които всъщност са били болни от COVID. So the actual mortality rate is not 5%, it's actually 0.5%, a very small number. Така че истинският коефициент на смъртност не е 5%, а е 0,5%, което е много ниска стойност. For example, this is an article from research at the Stanford Medical School, and they showed that the number that died was overestimated by 100 times over. И всъщност това е взето от една статия на медицинското училище в Станфорд, университета Станфорд, където се показва, че реално броя на хората, които са се разболели от COVID е много по-голям и съответно съотношението е много по-малко. So in this article it says that the number that people were told how many people were going to die was blown up. Not that many people are going to die from it. И именно тази статия показва, че това, което са съобщили на широката общественост, огромния брой хора, които щели да умрат от COVID, изобщо не е било нещо реалистично. So in Stanford study, even though 3 to 4% of the people at that time were supposed to die, according to the conventional research, Stanford said that number is way off. It's only 0.1 to 0.2% of the people died when they included all of the people that had the infection but did not go to the doctor. Така че това изследване на Станфордския университет показва, че въпреки, че се е твърдяло, че 3 до 4% от случаите на заболели от COVID ще починат от болестта, всъщност процентът е много по-нисък. Говорим за 0,12 до 0,2%, тъй като самите стойности на случаите на разболели се от COVID са много по-високи реално. So the story is inflated. How many people are going to die? That's not a true story at all. Така че всички цифри са много раздухани и коефициента на смъртност също е много преувеличен. Okay, so here's an important article that came out in the British newspaper about fear, about how the government was making people afraid, and they knew it. They were scaring people. И тук има една много интересна статия, излязла в известен британски вестник, за това как правителствата съзнателно насаждат страх у хората от тази болест и са знаели всъщност, че реалността е малко по-различна.
This is an excerpt from a government agency that was telling the government to scare the people more so they would get the vaccine. Виждаме извадка от един доклад на една правителствена агенция за изследване на поведението по време на грипни пандемии, които показват, че всъщност много хора се чувстват много силно застрашени от тази епидемия. So you could please translate this excerpt from the government panel. И статията гласи следното. Доклада, направен от въпросната група за изследване на поведението по време на грипни епидемии, твърди, че огромен брой от хората все още не се чувстват достатъчно персонално заплашени, лично заплашени, защото виждат, че има сравнително нисък коефициент на смъртност в тяхната обкръжаваща среда. Следователно, ние трябва да увеличим персоналното възприятие за заплаха сред хората, особено сред тези, които са безразлични към въпросното заболяване, и трябва да наблегнем на емоционалните послания. И за да бъдем ефективни в това, трябва да дадем на хората властта, като им покажем какви действия трябва да предприемат, за да намалят тази заплаха. Тоест трябва да им дадем също така и насоки какво трябва да правят, за да не се чувстват толкова заплашени. So the advisory group to the government told them to scare the people more so they would get the vaccine. Така че всъщност това, което се пише в статията, е, че въпросната консултативна група, която съветва правителството, ги съветва да плашат хората все повече, за да ги накарат реално да се вакцинират. So the idea there's more fear than there is truth to the fear of the COVID. Така че истината е, че да, има много страх по отношение на COVID, но има и известна доза истина в този страх. So, yes, a large number of people died from the COVID. That's true. Да, истина е, че голям брой хора починаха от COVID. Наистина е така. But the people that died were already compromised in their health before the COVID. Но хората, които починаха реално, вече са имали компрометирано здраве, което всъщност е предположило осложненията вследствие на COVID. The definition is comorbidity. И това е така наречената коморбилност. Which means that people were sick before the virus got to them. Тоест, хората вече са били болни преди да ги атакува самия вирус. For example, people that had diabetes, I'll make a list. People that had diabetes, people that had heart problems, people who were stressed out, these people, or obese, people who are all way overweight, these people were already compromised before the virus got there. Например, рискови групи са тези хора, които страдат от диабет, от сърдечни заболявания, силен стрес, наднормено тегло. Тоест това са хора, чието здраве вече е било компрометирано преди да ги атакува вируса. So healthy people got the COVID, but it was just like a flu. They did not go to the doctor. They did not go to the hospital because healthy people could manage the virus. И когато вирусът атакува хора с добро здраве, те го преодоляват сравнително лесно, не ходят на лекар, нямат нужда да съобщават, дори като обикновен грип го преживяват. So the people that died, they were not healthy before the virus got there. А хората, които почиват от вируса, реално са имали предпоставки за това, тяхното здраве е било компрометирано преди атаката на самия вирус. So for example, the people that died, 78% of them were obese. Например, установено е, че сред хората починали от вируса, 78% от тези хора са имали наднормено тегло. And 76% had diabetes.
Или 76% са страдали от диабет. So the important point is this. In nature, wolves attack like a herd of animals. И за да дам едно сравнение, в природата знаете, че глутницата вълци напада обикновено най-слабите животни, ранени, болни и така нататък. The wolves don't attack the healthy, strong animals. The wolves only attack the weak animals because that's the one they will catch. Вълкът не напада силните, здрави животни, а тези, които са слаби и уязвими, защото именно при тях има най-голям шанс да ги хванат. So the wolf eliminates the weakest element so the herd stays strong. Така че всъщност вълка прави така, че да прочисти стадото от слабите му елементи. Те помагат на стадото да остане в максимално добро състояние. So the COVID virus is like a wolf for the human population. It only took out the weak ones. И се оказва, че COVID действа на подобен принцип. Той всъщност отнема само най-уязвимите части от населението. То прочиства човечеството от най-слабите му звена. So if you're healthy, you don't need to worry about the COVID. Така че здравите хора всъщност няма нужда да се притесняват от COVID. So how do you stay healthy? Но сега идва въпроса как да останем здрави, как да подпомогнем здравето си. We have to learn to eat more natural and organic food because industrial farmed food is toxic. Първо трябва да се храним с естествена, биологична, органична храна, защото храната, произведена с индустриалното земеделие, всъщност е токсична, отровна. We should also supplement our diet with vitamins and minerals. Също така трябва да обогатим на диетата си с допълнителен прием на витамини и минерали. Especially we should be taking vitamin C and vitamin D because these enhance and empower the immune system. Най-вече трябва да наблегнем на витамините С и Д, защото те много добре укрепват нашата имунна система. We also should be doing more exercise. Също така трябва да наблегнем повече на движението, на спорта, упражненията. Exercise increases the circulation and the vitality of the body. Физическата активност стимулира нашето кръвообращение и повишава жизнените сили на тялото. And too many people are not exercising. They sit in front of the computer like me. Твърде много хора в днешно време изобщо не се движат, а по цял ден седят пред компютъра като мен. And lastly, what we should recognize is that we shouldn't be afraid because fear, the stress hormones of fear, shut down the immune system. И последното нещо, което е важно да осъзнаем, е, че не трябва да се страхуваме, защото всъщност стреса произвежда хормони, които увреждат нашата имунна система. I mean, stress hormones are so effective at shutting off the immune system, medical doctors use them when they transplant an organ from one person to another person. Стресовите хормони са толкова блокиращи нашата имунна система, че лекарите ги използват съзнателно, когато трябва да трансплантират органи от един човек на друг. So, in conclusion, it's very important to recognize the more afraid you are, the more stress hormones, and the more the stress hormones are shutting off the immune system. Така че извода е, че колкото повече се страхуваме, толкова повече стресови хормони произвеждаме и съответно толкова повече блокираме собствената си имунна система. So why do doctors give the recipient of a transplant of an organ, why do the doctors give the recipient stress hormones? Така че когато лекарите трансплантират орган, защо дават такива стресови хормони допълнително на този, който ще получи новия орган? And the answer is the transplanted organ is foreign tissue and a normal immune system will reject the transplant.
Защото всъщност на новият трансплантиран орган е една чужда тъкан и една нормална здрава имунна система веднага би отхвърлила подобна чужда тъкан. So they don't want the recipient of the organ to reject the transplant, so they give the recipient stress hormones which shut down the immune system and protect the transplant. Лекарите не искат съответно получателя на органа да го отхвърли и затова му дават стресови хормони, които да потиснат функцията на имунната система. Okay, I believe maybe this would possibly be a good time again because we need to get another break. И може би е дошъл момента за да направим още една малка почивка. How much time for this break? Да видим колко време ще имаме. How much do you offer? I would say 1 minute, but no, people need more time. Аз направо бих казала 1 минута, но знам, че хората имат нужда от повече време. So 15 you tell minutes, me then how much. let's do it again for 15 minutes so that we can have enough time to... Because we're coming back to the next important part, how you can be powerful and create your world of heaven on earth. You can create this if you know how to control your mind, and we'll talk about that. Добре, нека да направим една 15-минутна почивка, защото след това идва много важната част, в която ще видим как можем да добием достатъчно сила, за да създадем собствения си рай на земята. Как можем да го постигнем с контрола над ума си. Okay, thank you. See you in 15 minutes. Ще се видим след 15 минути. Останете в Zoom, не изключвайте компютрите си и приятна почивка. Hi. Yes. All right. Maybe we can eventually continue with this interesting part you promised. Yes, the good part is coming. Добре, ако сме готови всички, ще продължим сега с интересната, хубавата част от лекцията, както каза Брус. Should I start? Yes, please. Welcome back. И така, добре дошли отново при нас. I want to now talk to you about what I think is the best part of the talk. И така, както обещах, стигаме до най-интересната част от този разговор. I want to talk about how you can create the life you want. А именно как можете да създадете за себе си живота, който искате. There's a very important saying, knowledge is power. Има една много важна поговорка, именно знанието е сила. And I want to offer you the knowledge of how you are creating your life. И за това искам сега да ви представя, да ви подаря това знание за това как можете сами да създадете живота си. And with that knowledge, you can create heaven on earth for the rest of your life. И съответно с помощта на това познание да създадете за себе си рая на земята. So I guess we should go back to my PowerPoint. И сега ще се върнем към моята презентация. And the fact is this. Quantum physics is the most valid, truthful of all sciences. Факта в случая е следния. Квантовата физика е най-важната, най-истинната от всички науки. Let me share with you a principle from one of the founding fathers of quantum physics, Max Planck. И сега искам да ви споделя нещо, което е казал един от бащите на квантовата физика, един от най-важните учени в това отношение. And this is what he offered in 1927 when quantum physics was brand new. Това е Макс Планк и той е споделил тази мисъл през 1927 година, когато квантовата физика е била чисто нова наука. And this is what he wrote. And you could see it, I guess, right there in Bulgarian. It's on the screen. И можете да видите мисълта му преведена на български на екрана. All matter originates, exists only by virtue of a force. Цялата материя възниква и съществува единствено благодарение на определена енергия.
We must assume behind this force the existence of a conscious and intelligent mind. Трябва да приемем, че за тази енергия съществува съзнателен и интелигентен ум. The mind is the matrix of all matter. Този ум е матрицата на цялата материя. And this is where the movie The Matrix got its title. И ето откъде е дошло заглавието на филма Матрицата. And the idea that the mind is creating our life experiences is still the main principle of quantum physics. Идеята, че всъщност нашия ум създава преживяванията ни в живота, е заложена изцяло в основите на квантовата физика. This is an article from the scientific journal Nature, which is the most prestigious scientific journal on the planet. Виждате на екрана статия от научното списание Природа, което е едно от най-престижните научни издания в света. It's an article from a physicist from the United States. Това е статия от един известен физик от щатите. I don't want to read the article because it's all summed up in the last sentence. И няма да ви чета цялата статия, защото всъщност всичко се резюмира в последното изречение от статията. The universe is immaterial. That means the universe is energy. Вселената е нематериална, т.е. Вселената е енергия. And that the mental and spiritual character controls our universe. И именно менталното и духовното начало контролират нашата Вселена. So even today, 100 years after quantum physics, still the principle is mind and spirituality are controlling our life experience. И днес, вече 50 години след създаването на квантовата физика, основната идея все още е валидна. Именно ума, духовното начало контролират преживяванията ни в живота, създават ги. So, quantum physics, consciousness creates our reality. The question, so how is that working out for you? Are you creating the life you want because physics says your mind is creating this? И тук с тази идея, че нашето съзнание създава нашата реалност, идва въпроса: какво е положението при вас? Дали вие сами успявате да създадете своя живот, знаейки, че ума ви отговаря за вашите преживявания? So, let me try to explain how come maybe you are not creating what you want, and let me explain how come. Но нека първо да ви обясня как може би става така, че вие не успявате да създадете това, което преживявате. I'll start with a story about elephants in India. Ще ви разкажа една история за слоновете в Индия. An elephant is a 12 feet high animal, a giant animal. Знаете, че слона е гигантско животно. How do you program the elephant to stay still and not run away? Как можем да накараме слона да стои на едно място и да не избяга? When the elephant is a baby only 2 feet high, когато слона е бебенце още и е само до 2 метра високо, they tie a rope on the elephant's leg and they tie the rope to a stake in the ground. За да го дресират, завързват крака му с едно въже и другия край го връзват на един кол, забит в земята. And for a few months, the elephant wants to escape and tries to pull away from the rope. И няколко месеца слончето седи така завързано, опитва се да избяга, дърпа се. Every day it kicks the rope, it lays on its back and kicks its legs, it pulls on the rope, it does everything to get away from the rope. Всеки ден то се търкаля по земята, рита с крака, дърпа въжето, опитва се да направи всичко възможно да се измъкне от въжето. After a few months, the elephant gives up. Но след няколко месеца слона се отказва. Because its mind says, I cannot escape when the rope is on my leg.
Защото ума му казва, аз не мога да се измъкна от това въже. But now that baby elephant grows up into a giant monster, 12-foot high elephant. И след това малкото слонче пораства, става няколко метра висок слон. If you tie that elephant leg to your house, it could pull your house down. Ако, примерно, вържете слона за къщата си и той я дръпне, може дори да събори основите на къщата. So how do you keep the elephant from going away if you want the elephant to stay? Тогава въпросът е как да удържим такъв слон, как да го накараме да стои на едно място, ако той иска да избяга. All you have to do is tie a rope around the leg. You don't even have to tie the rope to anything, just the rope on the leg. Достатъчно е само да завържете едно въже около крака му. Не е нужно дори да връзвате другия край някъде. Достатъчно е крака му да е вързан с въжето. Because during the development of that elephant, the program in the elephant's mind is rope on leg, I cannot move. Защото по време на развитието си този слон е запаметил програмата, че когато му е вързан крака, той не може да се движи, не може да избяга. So the moment the rope is on the leg, even if it's not tied to anything, the elephant will stand still and not move. Така че в момента, в който усети въжето завързано около крака си, дори другия му край да не е завързан за нищо, слона остава неподвижен. Той смята, че не може да избяга. The point of this story is how many ropes are tied on your leg? How much from our history prevents you from making progress in your life? И тук идва важния въпрос. Колко въжета имате завързани за собствения си крак? Колко неща от вашето минало ви спират да напредвате в живота си? So what went wrong? И така, какво се обърка? Well, let's go back to the tissue culture study I did in 1967. Да се върнем обратно към това изследване, което направих през 1967 година с клетките, които посадих в различни културни среди, междинни среди. The story revealed that the culture medium controlled the genetics of the cell. Тогава изследването показа, че културната среда всъщност контролира развитието на клетката, гените на клетката. So the point is this. Your body is a skin-covered culture dish with 50 trillion cells inside. А тук идеята е, че вашето тяло всъщност представлява именно една такава стъкленица с културна междинна среда, съдържаща 50 трилиона клетки и обвита в кожа. So inside your skin-covered culture dish, you have the original culture medium called blood. В тази стъкленица, покрита с кожа, се съдържа междинната среда, наречена кръв. As the research revealed, it was the chemistry of the culture medium that controlled the genetics. И както разкри моето изследване, именно химическия състав на въпросната междинна среда контролира развитието на клетките. So the point is that your blood culture medium is controlling the genetics of the cells in your body. Тоест, вашата кръв, вашата междинна културна среда контролира развитието на гените в тялото ви. Well, this brings up the question, what controls the chemistry of your blood, because that controls your genetics? И тук идва важния въпрос. Какво контролира биохимията на вашата кръв? Защото именно това всъщност контролира генетиката ви. And the answer is that the blood in your body, the chemistry is controlled by the food you eat, nutrition. И отговор е, че биохимията на вашето тяло, на съдържанието на кръвта се контролира от храната, която използвате, храненето ви. That's why I mentioned earlier to keep you healthy, eat natural and organic food, because that's where the chemistry of the blood comes from. И за това споменах по-рано, че за да останете здрави, трябва да се храните здравословно, с биологична, органична храна. And
the most important component of the blood for your genetics is inside your blood, you also have chemicals from the brain. You have hormones, you have growth factors, you have different chemistry coming from the brain that goes into the blood. И много важният друг елемент, който контролира съдържанието на кръвта, са различните химикали, които всъщност са свързани с мозъка. Тоест мозъка произвежда различни биохимични вещества, като хормони, хормони на растежа. Именно тези клетъчни сигнали контролират качеството на междинната среда. So the simple conclusion is the chemistry of your blood is controlled by your brain, and the chemistry controls your genetics. И идваме до извода, че всъщност биохимията на кръвта се контролира от вашия мозък и посредством тази биохимия всъщност вие контролирате своите гени. So, I say, how is the brain controlling the blood chemistry? И така видяхме как мозъка контролира биохимията на кръвта. Well, the answer is the brain is reading the environment. That's called perception. Remember, the switches of the brain are proteins called perceptions. И как точно става, това е въпроса? Именно посредством мозъка. Мозъка всъщност той разчита сигналите от околната среда посредством възприятието. Помните този ключ на възприятието. So the brain is translating the environmental signals into chemistry and then sends the chemistry through the nervous system into the blood, and that chemistry controls the genetics and behaviors of your cells. И именно по този начин мозъка получава сигналите от околната среда и ги преработва под формата на биохимични елементи, които транспортира до нервната система посредством кръвта и така контролира експресията на гените в тялото ни. So, for example, if you go outside and it's cold out, the skin picks up the cold and sends the message to the brain that it's cold. Например, ако излезете навън и вънка е студено, тялото ви усеща сигналите от външната среда и предава информацията, че усеща студ. When the brain perceives that it is cold, the brain releases chemistry from the nervous system into the body, which causes the body to heat up and stay warm. И когато мозъкът усети, че е студено, той започва да произвежда биохимични вещества, които в нервната система освобождават сигнал към тялото, което пък започва да произвежда топлина, за да запази функциите си. So if you go outside and the weather is warm, the skin picks up that the temperature is warm. Така че също и обратното, ако излезете навън и там е топло, кожата ви усеща сигнала, че е топло. The perception of warm causes the brain to release chemistry into the blood that causes the body to cool off. И съответно сигнала за топлината кара мозъка да започне да произвежда биохимични вещества в кръвта и през нервната система, така че тялото да реагира и да започне да се охлажда съответно. The conclusion is simple. The temperature of the body is controlled by the skin reading the environment. Така че тук изводът е прост. Температурата на нашето тяло се контролира от това доколко кожата ще възприеме сигналите от външната среда и ще ги предаде към мозъка. So environment controls your body temperature, not genes. Така че в случая околната среда контролира телесната ви температура, а не гените. But now I left something very important out of this chart, and here it is in the next slide. And the next slide shows us what I left out. But before I go there, let's just get conclusion. Environment. Okay, you go. Но тук изпуснах нещо много важно, което не видяхме допреди малко в тази схема и след малко ще стигне и до него, но нека първо да обобщим извода от всичко това. So the conclusion is environment is controlling your behavior and your genetics. А извода е, че околната среда контролира поведението и гените.
But what I left out of the picture was something very important. Но тук аз изпуснах нещо от картинката, което беше много важно. I left out the role of the mind. Аз не включих ролята на ума. The mind is interpretation of the environment. Ума представлява интерпретацията на околната среда. Two people can be in the exact same environment at the exact same time, but have different interpretation. Защото двама различни човека могат по едно и също време да се намират в една и съща околна среда, но да имат коренно различна интерпретация за нея. One of the two people will say, this is a beautiful environment. The other one in the same environment with different perception, interpretation, says this is not a good environment. Единият човек може да възприема тази околна среда като прекрасна, докато другия човек може да я възприема като нещо ужасно спрямо собствените си възприятия, интерпретация. So genetics and behavior are actually based on your interpretation of the world. Така че всъщност вашето генетично поведение се базира на вашата собствена интерпретация на околния свят. And how you see the world controls your behavior and genetics. Тоест, това как възприемате с околния свят контролира поведението на вашите гени. So it comes down to the fact that the mind is controlling your reality, just as the quantum physicist said, mind creates reality. И тук стигаме до идеята, че ума ви контролира всъщност вашата собствена реалност. Точно както квантовите физици твърдях, че ума създава нашата реалност. So I say, well, how the mind? You say people, the mind, like there's one mind, but that's not true. И тук казваме умът, все едно съществува един единствен ум, но това изобщо не е така. So let's explain how when the mind interprets the world, it causes the brain to release the chemistry into the blood. Защото, както казахме, когато ума интерпретира околната среда, това възприятие стига до мозъка и го кара да отделя определена биохимия в кръвта. Which we concluded before, perception controls behavior and genetics, but perception is belief. И всъщност по този начин нашите вярвания контролират поведението и гените ни, но нашето възприятие контролира поведението и гените ни, но възприятието ни представляват нашите вярвания. So again, the idea that we talk about the mind is one thing is wrong. The mind is two different things that work together. Така че тук стигаме до идеята, че ума представлява едно единствено нещо. Не, той представлява комбинация от две неща. So the one part of the mind is the latest evolution right behind your forehead. This is called the conscious mind. Едната част от ума е последното ниво на еволюцията му, а именно тази част, която се намира зад челото ви, вашето съзнание, съзнателния ви ум. Only about 10% of the brain is conscious mind. Но се оказва, че само 10% от нашия ум, нашия мозък представляват съзнателен ум. The other 90% of the brain is called the subconscious mind. А другите 90% всъщност представляват нашето подсъзнание, подсъзнателния ум. The subconscious and the conscious minds, they have different functions, and more importantly, they learn in different ways. Съзнателният и подсъзнателният ум имат абсолютно различни функции и по-важното е, че те учат, усвояват неща по различен начин. So let's talk about the conscious mind. Нека първо да разгледаме съзнателния ум. The conscious mind is connected to your spirituality, your source, your identity. Съзнателният ум е свързан с нашата идентичност, с източника, с духът. So each human has their own unique conscious mind. Всеки човек има свое собствено уникално съзнание. The conscious mind's main function is creativity. Основната функция на съзнателния ум е креативността.
the conscious mind has imagination and can think of anything. Съзнателният ум притежава въображение и може да измисли всякакви неща. If I ask you, what do you want from your life, you will give me your interpretation from your conscious mind. Ако ви попитам вие какво искате в живота си, вие ще ми споделите своята интерпретация от гледна точка на съзнателния си ум. So the main part of the conscious mind is it has your wishes, your desires, your aspirations. What do you want from your life is the picture in the conscious mind. Така че съзнателният ви ум всъщност съдържа вашите желания, копнежи, стремежи, нещата, които вие желаете, но от съзнателна гледна точка. The conscious mind is also the source of positive thinking. Съзнателният ум също така и източникът на позитивно мислене. A lot of people say positive thinking does not work. Много хора ще кажат, позитивното мислене изобщо не работи. But the fact is this, there's something called the placebo effect. Но факт е, че съществува нещото, което наричаме плацебо ефект. And that effect is a person is sick, the doctor says I have a brand new drug, and if you take this drug you'll get better. Ефектът се описва в, примерно, случая, когато човек е болен от нещо, лекаря му казва, аз имам тук едно чисто ново лекарство, ето това хапченце, то ще те излекува. So the patient takes the drug and they get better. И човека изпива хапчето и действително оздравява. But in this case, the drug was a sugar pill. Но се оказва, че лекарството всъщност е било просто хапче от захар. The point is, the sugar pill didn't heal that person. И истината е, че тази бучица захар не е излекувала човека. What healed that person was the belief in the sugar pill. А това, което е излекувало човека, е именно вярата, убеждението, които са били свързани с самото хапче. So positive thinking can heal you of almost every disease on the planet. И за това казваме, че позитивното мислене може да ви излекува от почти всички болести на земята. Unfortunately, people don't hear about what is the result of negative thinking. Но, за съжаление, хората не се замислят какви са резултатите от негативното мислене. Negative thinking is equally powerful in controlling your life as is positive thinking. Защото негативното мислене е също толкова мощно и също толкова силно влияе на живота ви, колкото и позитивното мислене. So while positive thinking can heal you of any disease, negative thinking can cause any disease, and it could even cause you to die, just negative thinking. Така че ако позитивното мислене може да ви излекува от всяка болест, негативното мислене може буквално да ви причини всяка една болест. In science, they refer to the consequence of negative thinking as the nocebo effect. И в науката наричат последствията от негативното мислене нецебо ефект, отрицателно плацебо. Now, let's talk about the subconscious mind. А сега да поговорим малко за подсъзнателния ум. The subconscious mind is not creative. It is the equivalent of a video camera that sees a picture and records it. Подсъзнателният ум няма тази креативна функция. Той е по-скоро като един механизъм за записване и възпроизвеждане, като видеокамера, която записва нещата. So the subconscious mind is the habit mind. When we learn something once, it is programmed as a habit. Подсъзнателният ум е свързан с развиването на навици. Когато то възприема нещо и го запише, след това нещото става записано в нас като навик и ние го възпроизвеждаме. So a lot of people think the subconscious mind is evil, like Freud said. Много хора смятат, че подсъзнателният ум е нещо лошо, зло, както го е описвал Фройд. The subconscious mind is like a hard drive in a computer. It has programs in it.
Но всъщност подсъзнателният ум е както твърдия диск в компютъра ни, то просто съдържа различни записани програми. So the subconscious mind is not evil. It's a hard drive is not evil. It's only the programs that can be good or evil. Така че твърдия диск сам по себе си не може да бъде нещо лошо, но програмите, които са записани на него, могат да бъдат хубави или лоши. So I'll give you an example of something that was good in your subconscious mind. Ще ви дам пример за това как подсъзнателният ви ум може да съдържа нещо хубаво. When did you learn how to walk? Before you were 2 years old. Как примерно сте се научили да ходите преди още дори на 2 годинки да сте станали? And once you learned how to walk as an infant, you never have to think about walking again. It's automatic. Научили сте се и веднъж като сте го усвоили, след това не е имало нужда дори да мислите повече за този процес. Той е станал автоматичен. So walking is a program, a habit, and you could use the same habit from 2 years old. You could be 102 and still use the same habit. Така че ходенето всъщност е един навик, който сме усвоили в ранна възраст и можем да го възпроизвеждаме чак от 2 до 102 годишна възраст, примерно. But that's the example of a good habit. There are bad habits that when we learn them, they will be with us our whole life as habit. Но това беше пример за хубав, полезен навик, докато има и лоши навици, които усвояваме и после ги повтаряме също по цял живот. So where do habits come from? Откъде идват тези навици? Well, one source of habits is built into the genetics. It's called instinct. Един такъв източник на тези навици е всъщност вграден в нашите гени и се нарича инстинкти. So if a ball is thrown at you and it's coming to your face, you will close your eyes automatically without thinking, a habit. Например, ако към вас лети с голяма скорост топка и ще ви удари в лицето, вие автоматично си затваряте очите и това е навик. Това е нещо, което знаете, че трябва да направите. Това е инстинкт. Пардон. Some habits are genetic. Така че има такива генетични навици. But other habits are learned through life. For example, learning to walk. So some habits are life experiences. Но има други навици, които ние усвояваме от житейския си опит, както ходенето. Тоест, ние се учим посредством своите жизнени преживявания. Now, I believe the next point is one of the most important points. И тук смятам, че следващата идея е една от най-важните. Because many of our habits we acquired from watching our family and our community, watching them and downloading the behavior that they were doing. Защото ние усвояваме голяма част от своите навици, наблюдавайки своето близко обкръжение, семейството, околната си среда. Ние наблюдаваме и по този начин усвояваме навици. Give example is, let's say a family is bigoted. They are bigots against some different race or different country. Ако, например, в нашето семейство има предубеждения спрямо дадена култура, дадена раса. So a child in that family will hear the belief and they may never have seen that person or they don't know about the other country, but they have downloaded the belief that they don't like them. И детето в такова семейство може дори да не се е сблъсквало с такава култура или да е виждало хора от тази държава, но то вече израства с убеждението, че това не са добри хора. So the first time that child ever sees the person that they did, that the family didn't like, the first time the child ever sees them, they say, "I don't like you," and they never met them before. Така че в първия момент, когато дете види човек от такъв произход, то веднага ще си каже, не го харесвам, въпреки че никога не го е срещало преди. So, for example, bigotry is not genetics; it's learned by a child, and it's when the child is young.
Така че подобен тип омраза всъщност не е нещо, което възниква спонтанно от детето. То е усвоено посредством на жизнения му опит, посредством средата. So there are two separate minds. The conscious mind is separate, then the subconscious mind is separate. The conscious mind is creative, the subconscious mind just has habits. Така че виждате разделението между съзнанието и подсъзнанието. Съзнанието е креативно, докато подсъзнанието отговаря за навиците ни. So the beliefs that we downloaded from our family and our community, these are actually programs that we got from other people. Така че всички тези убеждения, вярвания, които сме придобили от своето семейство, околната си среда, представляват едни програми, които сме запаметили от други хора. So let's go back and understand how are we creating our life. Така че нека сега да погледнем назад и да разберем как всъщност създаваме собствения си живот. So here's a cartoon of a brain making blood culture medium. Ето тук една картинка, която показва как мозъка произвежда кръв, тази културна междинна среда. The brain is creating the chemistry of the culture medium in the flask. Мозъкът създава в стъкленицата въпросната междинна среда на кръвта. And the culture medium is used to feed the 50 trillion cells in your skin-covered culture dish. И всъщност културната среда в човешкото тяло представляват всички тези 50 трилиона клетки, които съдържат тялото. And now comes the most important and actually simple understanding about how we control life. И тук идва, може би, най-важното и доста простичко разбиране за това как ние контролираме собствения си живот. So yeah, we know the brain is creating the chemistry of the culture medium, the blood. But what chemistry should the brain put into the blood? И знаем вече, че нашия мозък създава всъщност биохимията на културната междинната среда на кръвта в тялото. Въпросът е каква именно биохимия възпроизвежда мозъка в кръвта. And here is the most important secret of life now. И тук идва най-важната тайна на живота. The brain makes chemistry that complements the perception or belief. Мозъкът произвежда биохимични вещества, които да съответстват на нашето възприятие за живота или нашите вярвания. So for example, let's say you open your eyes and you see someone you love. Например, отваряте очи и виждате пред себе си човек, когото обичате. What will the brain release into the blood? Какво биохимично вещество ще освободи мозъка в кръвта ви? When a brain perceives love, it releases wonderful chemistry, dopamine for pleasure. Когато мозъкът възприеме любов, той започва да произвежда прекрасни биохимични вещества от типа на допамина, който се свързва с усещането за удоволствие. A brain in love releases oxytocin, which bonds you to your lover. Влюбения мозък, влюбения ум произвежда окситоцин, който усилва връзката ви с любимия човек. When you're in love, the brain releases a hormone vasopressin. Когато сте влюбени, мозъка ви отделя веществото вазопресин. And vasopressin makes you more attractive so your partner will stay with you. Вазопресина ви кара да сте по-привлекателни, така че вашия партньор да остане с вас. And most importantly, when you're in love, the brain releases growth hormone into the blood. И най-важното е, че когато сте влюбени, мозъка ви отделя хормоните на растежа в кръвта ви. So when you're in love, you get healthy chemistry in your blood and people become healthy when they're in love. Така че когато сте влюбени, вашия мозък отделя полезни, здравословни вещества в кръвта ви и всъщност хората стават по-здрави, когато са влюбени. Sometimes people say,
oh, see how they glow, they must be in love. А понякога сигурно сте чували как хората казват: "О, виж го как сияе, сигурно е влюбен." Okay? But what if you opened your eyes and you saw something that scared you? Но какво става, ако отворите очи и през вас стои нещо страшно, нещо, което ви плаши? If your mind perceives fear, the brain releases different chemistry. Ако ума ви възприема страх, усещането за страх, тогава мозъка произвежда други биохимични вещества. A brain that is experiencing fear releases chemistry such as stress hormones or chemicals that shut down the immune system. It's different chemistry than when you're in love. Когато мозъка ви възприема чувството за страх, тогава освобождава хормони, свързани с страха, с стреса. Също така започва да блокира вашата имунна система. When you are experiencing fear, you shut down the growth of the body and you shut down the immune system when you get into protection. Когато мозъка ви възприема страх, той кара тялото ви да блокира на своята имунна система, спира хормоните на растежа и всичко това го прави, за да ви защити. So the point is simple. Whatever you believe is translated into complementary chemistry with that belief. Така че тук идеята е простичка. Нещата, в които вярвате, всъщност ви карат да произвеждате съответните биохимични вещества, които да съответстват на вашите убеждения. This knowledge is not new. It's 2,500 years ago. The Buddha said, what we think, we become. И това не е нещо ново като познание сред хората. Още преди 25 000 години Буда е казал, че ние ставаме това, което мислим. So our biology and behavior is controlled by your belief. Така че всъщност биологията на вашето поведение се контролира именно от вашите убеждения, вярвания. We talked about the fact that the nervous system is the equivalent of a computer, an information processor. Вече казахме, че нашата нервна система всъщност е еквивалента на информационния процесор в компютъра. So let's talk about the computer because people know more about the computer than they know about the brain. Така че нека да разгледаме сега компютъра, защото в днешно време хората знаят повече за компютрите, отколкото за мозъка. In the old days, we would go to the store and buy a computer and bring it home and then push start. Едно време отивахме в магазина, купувахме си компютър и натискахме копчето за стартиране. And so when you push the start button, the computer screen would light up. They say the computer is booted up. И когато натиснем копчето, съответно екрана светва и компютъра се събужда, зарежда се. Now I say, well, now do something with your computer. Write an essay, make a drawing, do a spreadsheet. И ако ви накарам нещо да направите на компютъра, примерно да нарисувате някаква диаграма, да напишете съчинение, you can't do any of it. Няма как да направите нищо такова. Because first you have to put programs into the computer. Защото първо трябва да заредите определени програми на този чисто нов компютър. The program is in the hard drive. А програмите се съдържат в твърдия диск. And there are different kinds of programs, as I said, like search the web, write a picture, do a PowerPoint. И тези програми могат да бъдат най-различни. Примерно може да търсите неща в интернет, да сърфирате, да направите PowerPoint презентация или някаква таблица. Now, once the program is in, you can type on the keyboard and add what you want to the computer. Така че веднъж след като сте заредили тази програма в компютъра, вече може да използвате клавиатурата и да вкарате нещата, които вие искате да създадете в този компютър. This is the creative part of the computer.
И това е всъщност творческата част от компютъра. Okay, so now the subconscious in the brain is the hard drive. Така че сега, ако сравним подсъзнателния ум, всъщност той представлява твърдия диск на вашия компютър. As we just described, the subconscious is programmed. И както вече казахме, подсъзнанието ни е програмирано. And once the programs are in, then the conscious mind can become the creative mind to type on the computer. И след като сме вкарали тези програми в подсъзнанието, след това можем да използваме съзнанието си, за да създаваме неща в ума си, да използваме творческия си потенциал. Now comes the most important part about our human brain computer. Where did the programs come from? И тук идва най-важната част относно човешкия мозък като компютър. Откъде са се взели всички тези програми? Well, as I mentioned, some programs are genetics, but other programs are learned. Както споменах по-рано, някои от тези програми са генетични, а други всъщност са усвоени от опит. So the question now is, when did we start learning programs? Кога обаче сме започнали да заучаваме, да усвояваме тези програми? Let's look at a fetus, for example, in the womb. Нека да вземем за пример плода, ембриона в утробата на майката. So the picture is like a group of cells, the fetus, inside a culture dish called the womb. Тоест, тук виждаме една група клетки, ембрионът, които се развиват в културната среда на утробата. And I say, remember what is programming the cells in the culture dish? И сега въпросът е какво програмира тези клетки в въпросната културна междинна среда? The culture medium is programming the fetus. Именно културната среда всъщност програмира клетките на плода. And where's the culture medium come from? А откъде идва тази културна среда? The mother's blood is the culture medium for the fetus to grow. Кръвта на майката представлява културната среда, в която се развива ембриона. And as I mentioned, the blood has nutrition, and that's why when women are pregnant, we say eat well, exercise, take vitamins. Пък кръвта всъщност е и храната за ембриона, така че за това се съветваме бременните жени да се движат, да се хранят здравословно, да приемат витамини по време на бременността. Because this makes a rich culture medium, a healthy culture medium, the chemistry, nutrition, is what is going to nourish the fetus. Защото така майката създава една богата, една здравословна културна среда, с която да подхранва плода. But blood has more than nutrition. Но кръвта всъщност е нещо повече от храна, от подхранване. It has signals in it. Тя съдържа и сигнали. And where do the signals come from? А откъде идват тези сигнали? The mother's brain, when she sees the world, is releasing chemistry that matches her vision of the world. Майката, когато възприема света, тя всъщност освобождава, нейния мозък освобождава биохимични вещества, които отразяват възприятието й за света. So the mother's perception of the world controls the chemistry of the blood, and then the blood goes into the fetus in the culture dish, the womb, and that blood controls the fate of the genes in the fetus. Така че възприятието на майката за света контролира съответната биохимия в тялото, в кръвта й, които пък подхранват плода и водят до активиране на определени гени в него. Remember, the fate, the behavior, and the genetics of cells in the culture dish are based on the chemistry of the culture medium, this case, the mother's blood.
Не забравяйте, че поведението и гените на плода всъщност зависят от средата, културната среда, в която се развива той, което пък съответно зависи от възприятието на майката за околната среда около нея. So the information in the mother's blood is controlling the genetics of the child. That's epigenetics. Така че информацията в кръвта на майката всъщност контролира експресията на гените на детето. И това е епигенетиката в случая. If the mother is in a happy, supportive environment, then the signals in the blood enhance the vitality of the fetus. И ако майката възприема средата си като щастлива, спокойна, тогава съответно и хормоните, веществата, които ще излъчва в кръвта, ще са съответни и бебето ще се развива в тази посока. So if the mother is in a stress environment, the stress hormones shut down the growth of the fetus and get it ready for protection. Докато ако майката живее в стресова среда, съответно хормоните на стреса ще спират и ще влияят на растежа на плода и ще се отразяват на експресията на гените му. So if the mother sees the world as a stressful place, then the information in her blood prepares the embryo to be a fighter because the world is going to need, the baby will need to fight to survive. Така че ако майката възприема околната среда като заплашителна, всъщност хормоните, които се отделят в кръвта, и ще накарат бебето да се настрои защитно, да стане един борец, защото то ще знае, че трябва да се бори в този свят, за да оцелее. So the mother's perception of the world can change the fetus's growth from growth, change it into protection and make a different genetic baby. Така че хормоните в майката ще накарат детето да мине от режим на растеж към режим на защита, за да може то да оцелее и по този начин ще повлияят на генната му експресия. But then we can't leave the father out of the story because if the father is supporting the mother, that's one thing. But if the father is not supporting the mother, then the mother is in stress. So it's both parents are controlling the fate of the fetus. Но тук не трябва да забравяме и ролята на бащата в тази история, защото ако бащата подкрепя майката, тогава нивото и на стрес ще бъде много по-ниско, но ако не я подкрепя, тя ще възприема света по много по-стресиращ за нея начин и това ще се отрази на развитието на бебето. So both parents are adjusting the genetics of the fetus before it's born. Both parents are changing the epigenetics of their baby. Така че всъщност и двамата родители предопределят развитието на гените на бебето още преди да се роди то и всъщност те променят неговата епигенетика. So I want to show you a sonogram of a developing fetus in a mother who has experienced anger with the husband. Сега ще ви покажа една фонограма на развиващ се плод в утробата на майка, която изпитва гняв. So in this picture, there's an argument between the mother and the father, and when the mother's responding to the argument, you can watch the fetus also respond to the argument. The fetus does not know what the argument is about, but it understands stress. И тук всъщност в тази ситуация има спор, караница между майката и бащата и съответно ще видите как когато майката реагира в спора, плода също реагира без въобще да знае за какво се карат родителите му, но реагира на самия стрес. Now, this sonogram was done in Italy, so the argument is in Italian, but an argument sounds the same no matter what language it's in. Тази фонограма е направена в Италия, затова караницата е на италиански, но караницата си звучи еднакво на всички езици. Now watch how the fetus responds to the argument. И вижте как реагира бебето. I'm sorry I interrupted.
Watch how the fetus responds to the argument. Гледайте как бебето реагира на караницата. Ready. Quando un bambino nasce. What you saw was the fetus was in a shock situation. It jumped off the floor of the uterus. Maybe I'll show it one more time. But watch. Go. Вижте, още веднъж ще ви покажа. Видяхте как бебето реагира шоково на ситуацията. То буквално подскочи до небето. So one more time, just watch the fetus respond to the mother when she's in the argument. Още веднъж вижте как плода реагира на това как майката се кара с бащата. Quando un bambino nasce. So the point is, the mother's perception of the world is affecting the behavior of the fetus even before it's born. Тоест факта в случая е, че възприятието на майката спрямо околния свят всъщност влияе на развитието на плода в утробата й. And after the child is born, it's also affected by its response to the world. И също след като се роди бебето, всичко това влияе на неговата собствена реакция към околния свят. If I put wires on your head, I could read your brain activity. It's called electroencephalograph. Знаете, че съществува медицинско изследване, наречена електроенцефалограма. Това е когато ви сложат малки електроди по главата, за да регистрират мозъчната дейност. So as the child is developing, it gets different levels of brain vibration that have different meanings. Така че когато плода се развива в утробата на майката, той има различни нива на мозъчна активност, които означават различни неща. So for the first year and a half or so of a child's life, it is sleeping most of the time. Включително и след като се роди. Така че първата година от живота на детето, след като се роди, то прекарва една голяма част от времето в сън. So the baby's brain is at the lowest vibration called delta, which is sleeping or unconscious. Така че мозъка на детето вибрира с най-ниската чистота, което са делта вибрациите, делта вълните и всъщност отговарят на състоянието на сън или на несъзнателна мозъчна дейност. But around 2 years of age, the vibration goes to a higher level called theta. Но на около 2 годишна възраст мозъка започва да вибрира на по-висока честота, наречена тета. Theta is the character of imagination mixing with the real world. И там вече в това състояние въображението на детето започва да се смества с реалността. Think of a child's tea party where they pour nothing into the cup, they drink nothing, and they say that was the best tea in the whole world. Може да си представите, примерно, детето като си играе и си представя, че пие чай, как си сипва от чашката едно нищо от чайника в чашката, пие го и после казва, беше много вкусно, но всъщност не е изпило нищо. Or a child in theta could be riding a broom, thinking, in the imagination, the broom is a horse. Или пък детето яхва една метла и си мисли, че язди кон. So the mother says to the child, give me the broom. И когато майката каже на детето, върни ми метлата, and the child doesn't understand because in the mind of the child, it's not a broom, it's imagination, it's a horse. Детето не я разбира, защото в неговото въображение то не язди метла, а кон. By age 7, the vibration goes up to a higher level called alpha, which is calm consciousness. И вече до 7 годишна възраст вибрацията се увеличава, докато навлезе и постепенно влиза в алфа състоянието, което е едно по-високо ниво на съзнанието.
And then by age 12, it even goes up to a higher vibration called beta, which is like schoolroom or work focus. И до 12 годишна възраст още повече се увеличава тази вибрация, навлиза в бета вълните, което е свързано с развитието на концентрацията и на познавателните, обучителните процеси при детето. Well, the most important point in this graph is that consciousness did not start until about age 7 as the predominant activity. Но всъщност може да видите как осъзнатото състояние не започва преди 7 годишна възраст реално. So before age 7, a child is not exercising consciousness very much, and this is the programmable state of a brain before age 7. Така че до 7 годишна възраст детето реално не прилага, не упражнява своя съзнателен ум и всъщност това е едно състояние, което е силно податливо на програмиране. And the child's brain is programmed before age 7 because theta vibration is hypnosis. И всъщност ума на детето бива програмиран именно в този период до 7 годишна възраст, защото тези честоти на вълните, делта и тета най-вече, са свързани именно с състоянието на хипноза. So a child in its development has to learn the rules of how to be a member of a family and the rules of how to be a member of a community. Така че именно в тази възраст детето трябва да усвои правилата на това как да бъде член от семейство и как да бъде член на общността като цяло, на обществото. So to give us an example, thousands of rules. Think how a father talks to his own child is not how the father talks to the neighbor's child. Има хиляди такива примерни. Ако, например, видим как бащата говори на своето собствено дете и начин по който говори на детето на съседа, ще видим, че има огромна разлика. How the father talks to the mother is not how the father talks to the neighbor's wife. Или разликата, която има в това начина, по който бащата говори на своята съпруга, на майката на детето, или начин по който говори на съседската съпруга. How the father talks to the policeman is different than he talked to the other people. Вижда детето също, че начинът по който баща му говори с полицая е различен от начинът по който говори с другите хора. So how does a child know the rules to behave in the world? И как тогава детето заучава всички тези правила за това как да се държи в живота? And the answer is for the first 7 years the child is in a state of hypnosis. It just watches the parents, it watches the community and downloads the behavior. Отговора на всичко това е, че в първите 7 години от живота си детето всъщност живее в едно състояние на хипноза и то само наблюдава поведението на своите родители, на близките си и всъщност го попива директно. So for the first 7 years the child learns how to be part of the culture and culturation. That it learns just by watching the other people. Така че първите 7 години са момента на енкултурация на детето, момента в който той усвоява всички правила на поведение в обществото. And now, more importantly, the child learns about self. Who are they? What's their identity? They don't know. И най-важното е, че това е периода, в който детето започва да разбира какво е себеидентичност, защото до този момент детето няма представа за себе си. So the child only knows about who they are because the parents say who the child is. Тоест детето знае кое е то, единствено от това, което родителите му казват за него. So this is the critical point in all of our lives. И това е една повратна точка, която касае ума на всеки един от нас. I'll give example of a sports team and one of the players on the team isn't doing well. What does the coach say?
Например, ако в спортен отбор един от играчите не се справя добре, какво му казва треньора? The coach will say, that's not good enough. You don't deserve to be on this team. Who do you think you are? Треньора му казва, ти не се справяш достатъчно добре, не заслужаваш да си в този отбор. Какво си мислиш ти, че си? But the player on the team is old enough to have consciousness and say, oh, the coach is yelling at me, so I will try and do better. Но съответният играч е достатъчно възрастен, за да знае, че треньора му казва всичко това, за да го окуражи всъщност да се справя по-добре. И може да вземе съзнателното решение да се постарае да се справя по-добре. And this is the biggest problem for us because when a child is under 7, they're not conscious. They don't understand the meaning of the parent if the parent is acting like a coach and criticizing them. Но тук идва разликата с едно дете, което всъщност до 7 годишна възраст няма съзнателно мислене и не е наясно, че когато родителя го критикува, той просто се държи като един треньор и не иска да го уязви по някакъв начин. So if the parent is acting like a coach and they want the child to do better, they criticize the child. Тоест, когато родителя се държи като треньор, той критикува детето, защото иска детето да се справя по-добре. So when they say to the child under 7, not good enough, not lovable, not deserving, does the child understand them? И когато казва на дете под 7 годишна възраст, че не се справя достатъчно добре, не го обича такова каквото е, че не заслужава да бъде обичано, какво разбира детето от всичко това? And the answer is, nope, the child just recorded in their own subconscious, I'm not good enough, I'm not lovable, I'm not deserving. That's what the child hears. Истината е, че детето не разбира нищо от всичко това, но запомня абсолютно всичко. То го записва в своето подсъзнание и запаметява, че не е достатъчно добро, не заслужава любов и не се справя добре. So these negative beliefs are programmed into the child's subconscious before age 7. Така че всички тези вярвания се запаметяват, записват в подсъзнателния ум на детето до 7 годишна възраст. But what we said is when the child is over 7, it can type on the computer, it can create what it wants. И всъщност след 7 годишна възраст вече детето разбира, че или му казва, че вече може да пише на своя компютър, може да вкара вътре всичко, което пожелае. Now, here is the big problem. Но тук идва големият проблем. As the article said, the secret mind, how your unconscious really shapes your decisions. Защото тук говорим за тайният ум, за това как нашето несъзнавано, нашето подсъзнание всъщност оформя нашите решения. It says that according to the neuroscientists, we are only conscious about 5% of the day. Защото според учените, които се занимават с невронаука, ние оставаме в съзнателно състояние, може би около 5% от деня си. That means only 5% of the day are we creating what we want. Тоест само 5% от своя ден ние създаваме нещата, които ние желаем. So why is 95% of the day coming from the program, not from the conscious? 95% от деня ни, 95% извинявайте от нашия мозък, всъщност се оформят от нашите подсъзнателни убеждения и вярвания. And the point is this, the conscious mind can observe the world or the conscious mind can think, and they're two different things. Тоест, имаме от една страна съзнателния ум, който може просто да наблюдава света, или той може да мисли, да разсъждава. И това са две различни неща. So 5% of the day, the conscious mind is controlling us, but 95% of the day we are thinking and not looking at the world because thinking is inside.
Така че всъщност 5% от деня нашия съзнателен ум ни управлява и ние наблюдаваме това, което се случва, но останалите 95% от нашия мозък всъщност остава затворен в себе си, в убежденията, които вече са програмирани в него. Well, the conscious mind is thinking, it's not paying attention to the world, and that's when the subconscious programs take over. А когато съзнателният ум разсъждава, мисли, той всъщност не обръща внимание на света около себе си и тогава подсъзнанието взема контрола. So 95% of the day, you're not creating your life, you are just playing the programs you got before age 7. Така че 95% от времето вие всъщност не създавате своя живот, а просто следвате програмите, които сте записали в подсъзнанието си до 7 годишна възраст. So we go back and I say, in the world, only 5% of the day are we being creative. 95% of the day we're just playing the programs in the hard drive, subconscious. И за това, връщайки се назад, например, с компютъра, за това казвах, че само 5% от деня вие сте в режим на творчество. Останалите 95% от деня минават в възпроизвеждане на запаметени програми. So 95% of the day you're just playing programs, you're not being creative. Тоест 95% от времето ви минава в възпроизвеждане на тези програми и вие не проявявате никакво творчество, не създавате реалността си. Okay, so if we look at the two brains, conscious and subconscious, we see a difference. И когато видим сега двата вида ум, съзнателния и подсъзнателния, виждате каква е разликата. So the conscious mind is the wishes and desires mind. That mind is only working 5%. Съзнателният ни ум, който е свързан с нашите желания и стремежи, той всъщност работи едва на 5% от капацитета. So you're not creating the life that you want. You're creating the life you've been programmed to create. И за това вие не успявате да създадете този живот, който искате за себе си, а създавате живота, за който сте били програмирани да възпроизвеждате. So your life is really coming from what you learned as a child about you and your ability. И затова живота ви всъщност е просто повторение на нещата, които сте научили за живота, когато сте били малки. And so you've been programmed. So I'll give an example here, okay? I gave a talk in Israel and we had Arabs and Jews in the same place. We brought 300 Arabs from the West Bank to the conference. Ще ви дам един пример, за да илюстрирам. Изнасях лекция в Израел преди време и в залата имаше както араби, така и евреи. Бяхме поканали около 300 араби от Западния бряг да присъстват на тази лекция. And I said, what's the problem here? Why is there so much war between the Arabs and the Jews? Where's the problem? И аз попитах публиката защо има такъв конфликт между арабите и евреите в Израел. Откъде идва този проблем? I said, I showed these pictures. И показах тези снимки. I showed these pictures and I show children from Israel playing with weapons. I show Palestinian kids dressed in military uniform with guns. And I say, this is programming your children. Показах им тези снимки на израелски деца, които играят с оръжия, или на палестинските деца, които маршируват облечени във военни униформи, и казах, ето така вие програмирате своите деца негативно. So the people are programming their own children to grow up, and 95% of their life is coming from this negative program. И именно така хората всъщност програмират негативно от децата си, а казахме, че 95% от живота ни представлява възпроизвеждане на нашите несъзнавани програми. I said, here's what the solution is to the problem. И аз им казах, вижте сега какво е решението на проблема. And the solution is, when children grow up together and play together,
they do not become violent enemies because they are programmed to be together. Казах им, че когато децата растат заедно, играят заедно, те всъщност не успяват да получат тези негативни програми, а обратното, те биват програмирани позитивно да си съжителстват в мир. So the violence between the Israelis and the Arabs has been propagated for generation after generation by programming the kids. И всъщност този конфликт между палестинците и израелците се предава от поколение на поколение, именно поради посредством това негативно програмиране на децата. The idea that programs control our life, this is not new either. А идеята, че програмите контролират живота ни, изобщо не е нова. The Jesuits have been telling their followers for hundreds of years, 400 years, they say, give me a child for the first 7 years and I give you the man. Йезуитските монаси, примерно в случай имаме един цитат от свети Франциск Ксавие, вече стотици години наред повтарят, че ако ми дадете детето в първите му 7 години, аз ще ви върна оформения човек. Тоест първите 7 години са най-важни за развитието на детето, човека. What the Jesuits knew was what we just said. That the first 7 years is programming and 95% of your life comes from that program. Тоест, йезуитските монаси са знаели това, за което говорим днес, че именно първите 7 години от живота на човека са изключително важни, защото те предопределят тези 95% от нашия несъзнателен, от нашия ум, всъщност, развитието на нашия ум. And this applies to every one of us right now. Are we living the life we want, or are we living the programs that we got before age 7? Така че тук идва важният въпрос за всеки един от нас. Дали живеем живота, който искаме да живеем, или просто следваме програмите, които сме запаметили в първите 7 години от живота си. Now, it's very difficult to know what your programs are because the conscious mind wasn't working when the programs were put into the child. И разбира се, е много трудно да разберем какви са тези програми, защото нашия съзнателен ум не е функционирал в периода на тези първи 7 години. So I ask a question. What program did you get before you were born? Oh, you don't know. И примерно, ако ви попитам какви програми сте запаметили в периода преди да се родите, естествено няма да знаете. What program did you download the whole year from 0 to age 1? What program did you get then? Или какви програми сте усвоили в периода от раждането си до навършването на първата година? You don't know because you weren't conscious. Не знаете, защото не сте били съзнателни. The same thing. What program did you get from age 1 to age 2? You don't know. You weren't conscious. Или какви програми сте запаметили от първата си годинка до втората? Не знаете, защото не сте били съзнателни. But now I want to help you a second to know what the program is. I can help you right away. Но аз мога да ви помогна да разберете какви са тези програми. And the answer is 95% of your life is coming from the program. Your life is a printout of your subconscious program. И моят отговор е, че много лесно може да разберете какви са тези програми. Стига да се огледате в живота си сега. 95% от вашия съзнателен живот сега е оформен именно от вашите подсъзнателни програми. So to understand the programs, just look at your life right now. За да разберете своите програми, просто погледнете живота си в момента. The things you like that come into your life, they come in because you have a program to acknowledge that. Нещата, които харесвате и присъстват в живота ви, са се появили в живота ви именно защото имате програма, която ви кара да вярвате, че ги харесвате. But now look at it this way. Но вижте и другата гледна точка. The things that you want and you have to work hard for them. You have to sweat over, I'm going to make it happen. Why are those things, why do you have to work so hard for things?
Примерно всички онези неща, които много силно желаете, обаче трябва да полагате ужасни усилия, за да ги постигнете. Защо според вас трябва да полагате такива усилия? If you are struggling to find love, if you're struggling to be healthy, if you're struggling to find a good job, why are you struggling? Защо ви е трудно да намерите любовта, да бъдете здрави, да си намерите хубава работа? Защо ви е толкова трудно? Because the answer is the program you downloaded doesn't support that conclusion. Отговорът е, че програмата, която сте записали на времето, всъщност тя ви пречи да постигнете нещата с лекота. Тя ви е дала това възприятие за нещата. So, simple point. The character of your life, the programs you have, whether they're good or bad, came from before age 7. Така че отговорът е прост. Всички неща в живота ви, независимо дали са хубави или лоши, всъщност идват от програмите, които са усвоили до 7 годишна възраст. But now there's an interesting story here, and it comes from the movie The Matrix. И тук идва една интересна история, която е свързана с филма Матрицата. A lot of people say, oh, The Matrix is science fiction. Много хора мислят, че този филм представлява научна фантастика. No, The Matrix is a documentary. Не, мили хора. Матрицата всъщност е един документален филм. Because the Matrix is telling people you've been programmed. I go, well, that's true. We've all been programmed, so that part of the movie is true. Защото в Матрицата се разказва за това как хората са програмирани, а това е истина. Ние всички сме програмирани. Now, also in the movie, there was a choice. You could take the red pill or the blue pill. И ако помните, във филма имаше избор. Можем да вземем синьото хапче или червеното хапче. If you take the blue pill, you wake up, you're still in the program. Ако човек изпие синьото хапче, се събужда и все още си стои в тази програма. But if you take the red pill, you get out of the program. Но ако избере червеното хапче, тогава излиза от програмата. Now guess what? Most of you have taken the red pill at some time in your life. И познайте сега, повечето от вас всъщност са изпили това червено хапче в някакъв момент от живота си. And the answer was, when you took the red pill, that's when you fell in love. Кога се е случило това? Именно в момента, в който сте се влюбили. Тогава сте изпили червеното хапче. For most people, the moment they fall in love, the world changes for them. Защото за повечето хора, в момента, в който се влюбят, целият свят се променя. Your normal life is blah, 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 and then one day you fall in love. Защото обикновено живота ни си минава дъра-бъра и в един момент се влюбваме. And 24 hours later, you have heaven on earth. И след 24 часа вие попадате в рая на земята. How did you switch from blah, blah, blah to heaven on earth? Как човек преминава от това дъра-бъра към рая на земята? And science tells us that when we fall in love, we have exuberant health. Remember, the chemistry of love gives us health. И помните, че науката ни обяснява за това как биохимията в тялото ни в момента на влюбването ни кара да подобрим здравето си, т.е. минаваме в едно цветущо здраве. When you fell in love, you had abundant energy. You could do anything. You had lots of energy when you were in love. Когато човек е влюбен, той прелива от енергия. Има изключително много енергия. And when you fell in love, your life now became an experience of heaven on earth. И когато е влюбен, има усещането, че наистина живее в рая на земята. This is not an accident. И всичко това не е случайно. How did it happen? Как се е случило? Защо става така? Science tells us. Here's the article. Ето, може да видите отново тази статия. A wandering mind is an unhappy mind.
Научна статия, според която блуждаещият ум е нещастен ум. Why is the mind unhappy? The answer is simple. Защо е нещастен ума? Отговорът е много прост. It means when your mind is wandering, you're not paying attention. Когато ума ви блуждае, вие не обръщате внимание на нещата. And when you're not paying attention, the subconscious is controlling your life. So that's the unhappy mind. А когато не сте концентрирани, когато не внимавате, вашето подсъзнание контролира живота ви. И това е нещастния ум. They emphasize this, is that when you're in love, you stop thinking. Но тук има един важен момент. Когато сте влюбени, вие спирате да мислите, да разсъждавате. And if you stop thinking, then which mind is in control? И когато спрете да мислите, кой ум взима контрола? So let's look at it. This is everyday life, 95% coming from subconscious. Ето, ежедневният ни живот, 95% от времето сме контролирани от подсъзнанието. But look what happens when you fall in love. Но какво става? When you fall in love, you stop thinking, and as a result, the conscious mind is not working 5%, the creative conscious mind is working 90%. Какво става обаче, когато се влюбим? Тогава нашето подсъзнание започва да контролира едва 10% от времето ни, докато съзнателният ум поема контрола на 90% от времето, нашата креативност. When you fall in love, you stop thinking, you stay mindful. Тоест, когато се влюбите, вие спирате да мислите и започвате да живеете осъзнато, да осъзнавате всеки един момент. So the point is simple. When you are staying conscious, you are not playing the programs. Тоест, изводът е прост. Когато останете съзнателни, вие преставате да възпроизвеждате тези програми. So when you're in love, you start to create heaven on earth, like the South Sea. Затова, когато сте влюбени, всъщност се усещате сякаш живеете в рая на земята. So in the beginning, the honeymoon is creating the heaven on earth you wanted. Така че за това казваме, че човек, когато е в меден месец, се чувства наистина сякаш живее в един земен рай. Because you stopped thinking and you stayed in the present moment, and that's when the conscious mind was creative. Защото тогава човек престава да мисли и остава изцяло в настоящия момент и неговия творчески ум започва да контролира живота му. But what happens if you start thinking when you're in the honeymoon? Но какво се случва, ако човек започне да разсъждава по време на медения си месец? Then your behavior changes because now your behavior is coming from the program that you got. And the honeymoon is over. Поведението му се променя, защото започва човек да следва своите стари програми и цялото му поведение се променя. So let's look at the chart. You're in love and you're operating from creative conscious mind honeymoon. Така че да видим отново схемата. Когато сте влюбени, вие действате от гледната точка на своя съзнателен ум, на креативния си ум и усещате нещата като един рай. But the moment you start thinking, the conscious mind stops being in control, and the moment you stop thinking is when the subconscious program comes back and sabotages your marriage, your relationship. Но какво става, когато започнете да мислите? Тогава вашия съзнателен ум губи контрола на повърхността, изплуват несъзнателно усвоените програми и всъщност те саботират вашето преживяване и медения месец спира да е меден месец. So, the important conclusion here is your life is 95% from the program. И какъв е важният извод от всичко това? Вашия живот представлява 95% програми. And while you were not conscious of when the programs were put in, your life is a printout of that program.
И вие не сте били съзнателни, когато сте усвоили всички тези програми, но настоящия ви живот всъщност е едно отражение на въпросните програми. And now the important message is this. If you want to create the life you want, you have to look at where it's not working and then say, I must change that program. Така че тук идва и важното послание. Ако не искате да живеете живота, който живеете, трябва първо да видите коя част от него не функционира както трябва и съответно да поискате да промените тези програми. So look at your life right now and recognize what's not working is not because the universe won't give it to you. What's not working is because your own program is preventing you from getting it. Така че погледнете живота си и вижте, че всъщност нещата не вървят не защото Вселената не иска да ви даде това, което желаете, а защото вашите собствени програми ви пречат и ви спират. So you have two choices to get out of the program. You have two choices to get out of the program. И тук имате два избора, два начина да се измъкнете от тези програми. One, stay conscious all the time and not think. Единия е да останете съзнателни, осъзнати през цялото време и да не мислите. But that's almost impossible to do that. Но това, честно казано, е почти невъзможно. So what's the other choice? Обаче има и друг избор. Reprogram the subconscious with programs that will allow you to go to where you want to go. Where today you have trouble, you can reprogram a better ending. Другия избор е да препрограмирате своето подсъзнание и да му зададете нови програми, които да ви позволят да се здобиете с това, което желаете, да се движите в посоката, която вие желаете. I said that the two minds have different functions, conscious creative, subconscious habit. Казах, че двата вида ум всъщност имат две различни функции. Нашия съзнателен ум е креативен, докато несъзнателният ум следва навици. But they learn in different ways. Но двата вида ум всъщност усвояват познание по различен начин. The creative mind, you could read a book, you could watch this show, you could see a video, you can change your conscious mind. Easy. Креативният съзнателен ум много лесно възприема и учи. Той може примерно да изгледате един филм, да прочетете книга и ви е лесно да възприемате тази информация. But the subconscious mind can only learn in three ways. If you want to change it, there are three ways to change the subconscious mind. Но подсъзнателният ум може да се промени само по три начина. Remember, the first 7 years of your life, your brain was in theta, which is hypnosis. Не забравяйте, че първите 7 години от живота ви, вашия мозък честотите на вълните на мозъка ви са били в тета, което означава, че сте функционирали в състояние на хипноза. But as an adult, we have all the levels of vibration from delta to theta to alpha to beta. Но като възрастен човек, всъщност мозъка ни може да преминава през всякакви честоти на вълните, от делта, през тета, алфа Beta. И бета. Thank you. Okay. And so when you're at work during the day, you're in beta. И когато през деня, примерно, работите, вие сте в бета честота на вълните. When you come home from work, you relax and the vibration slows down to alpha. Relax. Когато, примерно, вечер се приберете, пък тялото ви се отпуска и мозъка преминава към алфа вълни. And the moment you fall asleep, you go from alpha into theta. А когато заспите вечер, мозъка ви минава от алфа към тета вълни. And then later you go into delta unconscious. И вече накрая, при дълбокия сън, минавате към делта вълни, което е несъзнаваното състояние. So
number one way to change the mind, the subconscious. Така че първият начин да промените своето подсъзнание You put earphones on your head when you go to bed. е като си сложите ни слушалки преди лягане And you play a program that has your wishes or desires, a program to be a better relation, a better health, a better job. You play a program you want. и да си пуснете запис на програмата, която искате да запишете в подсъзнанието си, нещата, които желаете за живота си, примерно по-добро здраве, по-добри взаимоотношения, по-добра работа и така нататък. So when you put the earphones on and you're still awake, you can hear what the message is. But the moment you fall asleep, the consciousness shuts off and theta is hearing the message and taking it into the subconscious program. Така че вие заспивайки всъщност вашето, вие може би представате да чувате съзнателно този запис, но вашето подсъзнание в този момент, минавайки към другата честота на вълните, започва да запаметява тази нова програма. So you're sleeping, but your subconscious mind is in theta recording whatever came into the earphones. It's called self-hypnosis. Така че всъщност вие може би спите в този момент, но вашето подсъзнание работи на тета честота на вълните и записва всичко, което в този момент чувате. И това е така наречената самохипноза. And if you repeat this for a number of nights while you're sleeping, your subconscious is getting a new program. И така, ако повтаряте тази процедура известно количество нощи, докато спите, съответно ще запаметите всички тези нови програми. The second way of reprogramming the subconscious is after age 7, we're not in theta anymore, but we can still learn program, how to drive a car, how to play a music instrument. You can learn a new program after age 7 in the subconscious. Следващия начин да препрограмираме своето подсъзнание е свързан с факта, че след 7 годишна възраст, въпреки че не функционираме вече в тета състояние, дължина на вълните, на мозъчните вълни, ние все пак можем да усвояваме нови навици, например да шофираме, да свирим на музикален инструмент. Тоест има начин да програмираме подсъзнанието си. So how did you get a new program after age 7? Repetition. Practice the new program. Behave and practice the new program you want and repeat the practice and it will become a new program. И как всъщност след 7 годишна възраст можем да препрограмираме подсъзнанието си в такъв случай и усвояваме такива навици посредством повторението. Тоест ние се упражняваме, повтаряме дадено поведение, действаме и чрез това повторение всъщност усвояваме програмите. There's a new age saying, it says, fake it till you make it. Има една такава известна поговорка в New Age средите: преструвай се, докато успееш да възпроизведеш поведението. So, if you're an unhappy person, every day, as many times as possible, you say to yourself, I am happy, I am happy, I am happy. Repeat that every day. И, например, ако не се чувствате щастливи, можете всеки ден, по много пъти на ден да си казвате: аз съм щастлив, аз съм щастлив, аз съм щастлив. So repetition is making habit. That's how you create habit, practice. And so you just keep repeating, I am happy, and then one day you wake up, the subconscious is reprogrammed, I am happy, and your life is different. Така че дори да не го вярвате, просто повтаряйте: аз съм щастлив, и един хубав ден ще се събудите, вашето подсъзнание ще е усвоило тази информация и вие наистина ще се чувствате щастливи. And the third way to change the program is a new form of psychology called energy psychology. А третия начин да промените това подсъзнателно програмиране е една нов тип психология, наречена енергийна психология. So look on the website under energy psychology.
because it is a fast way to change a program. You can change a program in 15 minutes. One you had your whole life, 15 minutes. Така че може да проверите в интернет какво точно представлява енергийната психология, но това е един изключително бърз начин да промените своите навици. За 15 минути буквално може да промените своите програми. So energy psychology engages what is called super learning. And with super learning, you can download new beliefs in minutes and walk away a different person. Така че тази енергийна психология всъщност ни позволява да отключим своето супер учене и посредством това съответно да променим много бързо убежденията си и да вкараме нови програми в живота си. Now, I know most people do not speak English or read English, but on my website, brucelipton.com, I have under resources 30 different energy psychology practices. Предполагам, че част от вас не могат да четат статии на английски, но за тези от вас, които ползват английски, на моя вебсайт brucelipton.com има много статии, може би над 30 различни статии, които представят различни практики от енергийната психология. So look on the web, see what you can find. Even in Bulgarian web, you'll get these practices because this is the fastest way to take the power back in your life. Но съм сигурен, че дори и на български може да намерите такива практики, така че поразровете се в интернет и потърсете практики от енергийната психология, защото това е изключително бърз и ефективен начин да си върнете енергията, да вкарате нови програми в живота си. So the conclusion is simple that we have been programmed by age 7 and those programs control our life. And we can rewrite those programs in 3 different ways. Така че изводът до тук е много прост. Ние сме били програмирани до 7 годишна възраст и именно тези програми всъщност контролират живота ни, но ние можем да ги променим, използвайки трите начина за препрограмиране на подсъзнанието си. So we are not victims of nature and life. We are just victims of our own program. And if we change the program, then the things you wish for and desire will come into your life. And this, you can rewrite your whole life. You are very powerful. Така че ние не сме жертви на природата или на живота. Ние просто сме програмирани до 7 годишна възраст. И всъщност има начин да променим тези програми и да пренапишем живота си, така че да получим нещата, които истински желаем. So, human behavior being programmed before age 7, those programs are causing the mass extinction. И всъщност всички цялото това поведение, което се е програмирало в хората до 7 годишна възраст, ни кара сега да се движим сигурно, бавно, но сигурно към това 6-то масово измиране. So we can change the world by all of us just changing the programs that don't work for us. Така че ние можем да променим света, целия свят, променяйки тези вътрешни програми, които имаме записани в себе си. So the conclusion is we're not victims, we are actually creating. We're creating the good and we're creating the bad. И цялостният извод е, че ние не сме жертви. Ние всъщност сме едни създатели. Можем да създадем както хубавите неща, така и лошите неща в живота си. And if you understand what we talked about in this program, you are powerful people that can recognize the good program from the bad program. You are powerful people because you can change those programs. И ако сте слушали внимателно цялата тази лекция, сигурно вече осъзнавате, че вие всъщност имате много сила, много власт в себе си, защото вече знаете, че вие контролирате живота си посредством своите убеждения и програми. Може да създавате и позитивни неща в него. So just review your life and see which programs are working for you, which ones are not working for you, and then change the ones that are not working.
Така че погледнете живота си и вижте кои програми работят добре в него и кои програми не работят във ваша полза и промерете програмите, които не са полезни за вас. We are very creative, powerful people. And you could have heaven on earth. You could have love, heaven on earth, every day of your life for as long as you live, when you recognize it was the program that was sabotaging you, not the world. Така че ние всички сме всъщност едни креативни хора, които имат силата в себе си, но трябва първо да осъзнаем, че за да живеем на земния рай, трябва да променим нещо мъничко в своите програмирани убеждения. So I really want to thank all of you for being here, because I hope some of the story will help you empower your life. Така че се надявам нещо от нещата, които ви разказах тази вечер, да ви помогне да ви даде усещането, че имате силата да промените живота си. And in closing, I want to honor my translator, because she made this program so I could talk and you can understand. So for my translator, thank you so much. И накрая искам да благодаря на своята преводачка, защото всъщност тя ми позволи моите думи да достигнат до вас и да ги разберете. Много ти благодаря. Thank you, Bruce, so much for your words and for the great lecture. I wish all of you happiness and love. Желая на всички от вас много щастие и любов. Thank you. Благодаря ви. Благодаря много, Брус. Thank you very much, Bruce. Аз също бих искала да благодаря на Илиана за прекрасния превод. I would also like to thank Iliana for the nice translation. Както и на екипа на Ланчи за подкрепата и професионализма. And the team of the studio, the Lunchy studio, where we are, for their professionalism and support. И също така на Брус за прекрасната лекция. Убедена съм, че всички, които сме пред екраните, бихме могли да те слушаме още дълго време. And I would like to thank Bruce for this inspirational lecture, because I'm pretty sure that all of us could keep on listening to you much longer. Единствено е жалко, че не можахме да повторим преживяването от последния път, когато беше в България, но It's a pity that we couldn't experience your live presence like last time when you were with us in Bulgaria. Maybe I could just offer, I'm sure there's a translation. The book is called The Honeymoon Effect. And that book is the story of what we just talked about. Да, но пък можете да разберете много от нещата, за които да видите детайли по много от нещата, които обсъждахме тази вечер в книга, която вероятно е преведена на български. Нарича се Ефектът на медения месец. Да, преведена е на български. Yes, we have the book in Bulgarian, so yeah. И разбира се, благодаря на всички вас, които бяхте пред екраните чак до сега, вече 11:30. Мога да ви пожелая само една прекрасна, спокойна нощ, хубава неделя и се надяваме, че ще ви видим на други наши срещи с Брус. Брус, благодаря ти отново. And I would like to thank everyone for staying up so late and staying with us. And I would, of course, like to thank you, Bruce. Thank you again. Thank and you I hope all. we'll see each other again. Thank everybody for me, please. Благодаря на всички от сърце. Thank you. Bye. Thank Thank you. you. Bye-bye.